Здравейте, здравейте! Ридван Хасанов. Да, спомням си, спомням си. Здравей, Ридван. Здравейте, здравейте, добре дошли, хора. Здравей, Стенли! Happy Tonight! Здрасти! Здравейте! Здрасти, Стан! Здравейте на всички, които сте тук! Как си? И много си готин! Добре! И... готин! Това най-голям последовател се качи набързо, защото ние сме на детското парти от работата на децата. Браво! И да ви покажа какво са спретнали хората тук. Hey, how are you? Nice to see you. They're waiting there. Okay. Yeah. Absolutely. Да не те глупяват само. Съжалявам. Тъй като работиме в огромна компания, е над, не знам, 600-700 човека. Вижте как са украсили. Подаръци, замъци. Супер, браво. Но нека да не ти отнемам от... Не, не пречи, не пречи, напротив, разнообразяваш атмосферата. Сивото ежедневие. Ами да, разнообразяваш, защото живеем в някакво сиво ежедневие. Другата тема е озаглавена дигитална свобода или робство. За това ще си говорим. Е, да. Ами, за жалост, преспокойно може да кажем, че е робство. Ами, много хора ще да говорим. Сега ще разберем от предстоящия лайв и среща, ще разберем за какво представлява дигитализацията в крайна сметка. Много интересно. Пепи, пожелавам ти приятен лайв. Предполагам, че ще стане страхотен лайв. За жалост няма да мога да остана, но успех, приятно. Добре. И това беше моето включване. Добре да си изкараш там. Сега това е по-важно. Добре да си прекараш времето. Успех. Приятен лайф, Пепи, бъди здрав. Благодаря ти. Добър вечер. Добър вечер, здрасти, добре дошъл. Как сме? Все по-добре. Браво. Това миналата вечер мисля, че коментирахме този въпрос, дигитална свобода или робство. То беше по-скоро за матрицата, ама те са горе-долу... Сходни са, темите са сходни, да, може да кажем. Но така или иначе ние живеем в ерата на петата технологична революция, каквото и да означава това. И в това отношение ми се ще да видим и да поговорим за кого, как се отразява тази технологична революция? Защото за разлика от предишните 4 до сега, тази петата технологична революция си има и своя тъмна страна. И не знам, не проумявам, всъщност не знам колко хора успяват да видят това нещо. Какво мислиш лично ти? За теб дигитализацията свобода или робство е? Ами, виж се, аз ще се изкажа така, защото живеем в такива времена, че икономиката е важна част от нашето ежедневие и без нея не можем. Та, има сектори, без които дигитализацията няма как да върват тези сектори. Имам предвид, примерно аз съм шофьор и днеска ми се развали едната навигация. Трябваше да чакам да ми донесат друга, за да тръгна.
Има неща, за които дигитализацията е необходима и няма как. Обаче има други неща, за които е просто излишна. Добър вечер. Здрасти, Жокер, добре дошъл при нас. Много добра тема. Много, много добра тема и много актуална за днешно време. Какво тук аз малко не съм съгласен с ти. Можеш, навигацията ми се развали, аз чаках да ми донесат нова. Едно време татко ти е работил с карта, но вие дори не знаете, че съществуват. Е, това е интернет. Да, ама по принцип ще се бавиш адски много време. Докато... Е, как ще се бавиш, се ориентираш по карта? Защо ще се бавиш? Защо? Каква е разликата? Единствената разлика е, че няма да чуваш през 3-5 минути. Моля, поемете следващия изход. Или на югозапад, да речем. Това е разлика. Ами явно ние по-младите така сме свикнали. И второто, което е точно това казвам, вие дори няма да може да прочетете картата. Не дай си Боже, утре спре интернета, доста ще има смъртни случаи заради липсата му. Не за друго, защото 90% сигурно не знаят и как се държи лопатата, трябва да видят в YouTube как се държи лопатата, да се изкопае дупката, за да се постави домата. Добре, преди да дадем възможност на Влади, Жокер, за теб дигитализацията свобода или робство е? Не знам, според мен това е една доста добра технология, която може да ни даде доста свобода. Но тук идва специално всеки един индивид за себе си как го разбира. Може да те превърне в страхотен роб, може да ти даде страхотни възможности. Добре. Не мога да кажа кое е повече, дали са плюсовете или минусите. Може би в днешно време, спрямо съзнанието на хората и начина по който разбират нещата, може би е в минус. Още не сме готови за това. Имаш предвид, че ни зароби вместо да ни освободи? Ими да, имам предвид, че хората не оцяват. То ги завладява и пренебрегват доста важни неща, отделяйки време на виртуалното. И не могат да оцяват реалното от виртуалното. И това е доста голям проблем. Стан, качи се при нас да кажеш ти и твоето мнение. Добър вечер, Влади, здравей, добре дошъл. Здравейте, набързо отговора е, за мен имам повече да заробва. Дигиталния си. Заробва, така ли? Почва да заробва. Uh-huh. Има превес негативното. Това е моето мнение, така се чувствам. Но в същото време се опитам да извлеча положителното и да го приема и да го използвам по добър за мен начин. Като казваш робство, сетих се за една мисъл. Какво може да вземем на един роб? Какво е единственото нещо, което може да... което има един роб? И да ще дам отговор, да не бавя. Това са оковите му. И... Okay. Интернет, ако се спре, може би, това са нашите окови в момента. Казваме добре дошъл и на Кръста Леондев. Здрасти, Кръсте, добре дошъл при нас. За теб дигитализацията свобода или робство е? Абе, робството не е това да си вадиш органи от съседа, защото той ти е роб. И робството не е това да му пиеш кръвта вечер, защото си вампир. Не, това робство отдавна е минало, ние трябва да се разграничим ясно от него. Но дигитализацията ще мога да я видим като най-вероятният проект на чист комунизъм от западен тип, за който сте чели Маркс и Енгелс и така надъхано по някои лайфове обяснявате. Натам най-вероятно ще отидем с дигиталните парички, с чистата икономика, нищо общо имаща с сивия сектор, така каквато е в България винаги била, и с нали, всичките си пороци, като почнеш от мощна и тежка бюрокрация, каквато винаги има в България, с корупция на безпределни нива, каквато винаги има в България. И това бута икономиката към едно силно затишие, да не кажем мъртво вълнение. Защото мъртвото вълнение избутва всичко отдолу към тебе, нали? Ако ти си по-навътре в морето, да мек ти си лошата сила, всичко ти идва така наготово. Както мафиотите и тези, които ги управляват, нали? Добре, ти така е, но отговори да, но все пак тук не говорим за технологиите и интернета. Тук става въпрос за хората. Всичко, което каза, е въпрос на хора, не е за технологии. Иначе технологиите е едно съпътстващо движение, което ще отприщи този комунизъм, за който аз говоря. Новия, западния комунизъм. Нищо общо с стария, руския.
Този комунизъм, за който Маркс и Енгелс са писали, даже в Германия се опитаха да направят нещо подобно съвсем наскоро, да направят, нали, ако си помните, първо имаше едни, които искаха да национализират Германия, голям, с замесени бяха стотици хиляди хора, с влияние полковници и така нататък. И следващия момент, месец-два по-късно, пък парламентът искаше направо да вкара държавата в комунизъм, като национализира. Също те не казват комунизъм, това тази дума може да не чуете следващите години, но на вас поне ви е ясно какво е. Май пак разминаваме малко нещата, технологии и хора, тук всичко е примери на хора и на поведение. Ти не мога да вникнеш какво казвам. Казвам, че ще се национализира и това национализиране ще доведе ти да си ходиш на работа, така както са се ходили в комунизма, ти да имаш равни права и равни сметки, да нямаш кой знае какво в банката и всичко да ти бъде контролирано чрез алгоритмите, да знаят какво правиш, къде си и въобще престъпността ще изчезне, сивия сектор ще изчезне и благодарение на тия технологии ти ще живееш конкретно и цялостен нов живот. Дори да нямаш работа, тия технологии, благодарение на комунизма, на равенството, ти ще имаш равни права и ще имаш и пари. Отиваш харчиш. Може би няма да имаш колкото някои други, но всички горе-долу ще имат еднакви пари. Това ще опитат да направят. Да, бе, аз виждам технологията по друг начин. Не мислиш, че чрез технологията точно това може да се предотврати, защото може да достигнеш до доста голяма маса от хора, благодарение на технологията. Виж, на тебе ти трябва система на управление на хората. Когато ти нямаш система на управление на хората или е непонятно каква е, а те системите отдавна са измислени, написани, имало е професори, много по-умни глави от мен и тебе на квадрат. Така че нещо ново едва ли ще е. Нещо старо забравено, по-вероятно. Добре, Кръсте. С нови наченки, някакви нови добавки. Да? Кръсте, правиш аналогия между новата технологична революция и комунизма. По какъв начин свързваш тези двете? И ако ще има западен комунизъм, той по-гаден ли ще бъде от източния такъв? Не, бе, аз обясних, би трябвало да е по-добре. Защото, виж, когато имаш дигиталните пари, а те фон дер Лайн ги представи, нали, еврото е в сила, дигиталните евро също са в сила, това означава, че ние вече сме в преход. На който не му е ясно, ние от септември сме в преход. То преход дали ще е една, две или три години, един Господ знае. Може да е три години в Скандинавия. Защото в момента, ето една новина да ви дам, 1000 крони, където аз живея тук в Копенхаген, ги спират, за да няма, нали, сив сектор и да го намалят поне на половина, нали, да носиш две пачки, ако трябва. Това означава, че те се подготвят. Тук почти няма плащания кеш. В смисъл, никой не го прави. Можеш, но никой не го прави. В рейса в Швеция не можеш да си купиш билет, ако нямаш банкова карта. В Дания можеш със стотинки за градския транспорт, иначе, нали, не можеш. В смисъл, всички тия неща ще доведат до едно. Сретината да си плащаш или с телефона, ако все още го носиш. Защото, нали, все повече хора ще почнат си носи часовниците вместо телефоните, или просто една слушалка в ухото, или просто едни слушалки, защото обичат и музика си слушат и така. В смисъл, телефона ще изчезне. Всичко това го определяш като свобода или робство, Кръсте? Ми както искаш го гледай. В смисъл, система ще е. Значи винаги в целия свят винаги системи управляват. То не е. Значи, виж, както го, ако ти си, примерно, белия мъж в Западна Европа, 15, 16, 17 век, ти не си роб, защото си бял мъж. Робството е забранено в Османската империя 1900-та година, но не и за жените. Така че не знам от кой го гледаш. Всеко нещо... Аз искам да разбера, нека да не възможност и на другите. Юлио, здрасти, добре дошъл при нас. Благодаря. Девшермето е отменено от един султан, роден в Добрич, от майка полекиня. Баща му се връща от поредния поход, от поредната руско-турска война. И първият указ, той е роден 1701. Първият му указ е да отмени Девшермето, след 20 години, като става султан, го отменя. След това, знаете историята, 50-60 години след това, ги заварва инчерския корпус. Значи трябва да се направи разлика персонка между еничерство и робство, нали? Еничерството е отменено по-рано, както обясняваш, и ги избиват всичките в Истанбул, всичките 160 хиляди еничери. Аз се извинявам, че ви прекъсвам, но пак казвам, аз не мога да видя тук общото в това, което говорите, и примерно ЯЙО интелекта, който в момента ще навлезе до 2029. Да, говорим за това. Юлиус, ти
дигитализацията виждаш като свобода или робство? Това е темата, хора. И всеки да даде своите аргументи за едното или за другото. Това искам да разбера. Не съм компетентен, приятелю. Обичам Вивалди, ама не мога да свиря на цигулка. И като не мога нещо, не мога супер, да дам. Супер, качи се да споделиш твоите знания тогава за еничерството. Така ли да разбирам? А не, просто той беше вметка просто. Ама въпросът и темата е свобода или робство е думата дигитализация? Това е въпросът. В някои отношения, както каза Кръсте, специално за престъпниците, ще ги ограничи, ще им е по-трудно да работят с... Аз мисля, че направо няма да имаме престъпници и това Запада го цели най-силно. И с тази система, която е нова стара система, старо-нова или както искате, с някои нови елементи, защото няма как да няма нови елементи, направо целият сектор ще изчезне и от тия страхове в България ви проповядват всеки ден, че България се управлява от Америка, че еврото не е добре, най-добре си е да си имаме лева и няма нужда да ходим в Шенген. Това ви проповядват хора и го правят целенасочено. Вие не знам доколко сте съгласни. Мен по принцип, а вие твърдите обратното ли? Еми, само човек, който живее в цензура, може да си го помисли да повярва на това на професор, на полковник Марков. Той не вярвам никой, нито полковник Марков, нито нищо. Аз вярвам на очите си. Последните 20 години виждам само Макдоналдс, Кока-Кола и едни шарени знамена, които ви донесоха от Европа. Аз последните 35 години виждам само едно и то се казва семейство Спасови. Семейство Спасови са постоянно понудител. Добре, нека да не Спасов... Само едно изречение. Ако не, ти помоля, само... сега, знам, защото знам, на човека няма как да му стане ясно какво ще му кажа. Само едно изречение. Дуси, но това няма нищо общо с темата, моля те. Говориме си за това. Дигитализацията. Свобода или робство е? Нека да не възможно и на Велизар. Здравейте. Според мен може да се тълкува като и двете по-скоро. Защото по принцип наистина ще се ограничи според мене престъпността. Това, което аз виждам, разбира се. Но пък от друга страна забравяме и хакерите, които пък могат да боравят много добре с системи, които ние даже не знаем. Може да има по-скоро дигитална престъпност. Но тази цифровизация е казана още от цифрова крепост на Дан Браун, де-факто. Така че, според мен... Сега, много се извинявам. Искам само да отговоря на Ивайло Илиев. Не избягваме болните теми, просто те не са на дневен ред днес. Днес говорим за нещо друго. Не ги избягваме, Ивайло. Уточнение само към Ивайло. Говорим за дигитализацията. Да, той има предвид една специална точка и аз си позволя веднага да я кажа, да го подкрепя, Ивайло. Тази точка е България, като част от това, за което вие говорите, защото България винаги е едно специално изключение. Значи, ако другите наши, само с едно изречение, нали, ще го обясня, за да застане всички ясно, ако другите държави от СИВ, от Източна Европа, като падна Берлинската стена, поеха по демокрацията и в нито една държава не спечели комунистическата или ако искате социалистическата партия, и то с години, и целият преход е овенчан от тях, нали, ГЕРБ и СДС ги виждате, че са заедно, Държавна сигурност се управлява и през Копейкин, и през партията на турците. Да, съгласен съм. Имам предвид само да довърша за изречението, ние не сме тия държави, ние не сме част от тях. За съжаление, да, нашия овчи менталитет не позволява. Добре, нека да дадем възможност на Велизар да се доизкаже, защото го прекъснаха. Ами, това, което исках да кажа, че е във всъщност и двете, но като цяло самия въвеждането на изкуствения интелект с въпросните алгоритми, пак казвам, не съм компетентен де-факто с компютрите, но може и да доведе най-вече до ограничаване на свободата и до деградация на населението. И това си мисля аз. Добре. Бай Тошо, здрасти, добре дошъл при нас, Христо. Какво мислиш, дигитализацията свобода или робство е? Здравейте. Ами, дигиталните инструменти, нали, компютрите става дума, са инструмент, както меча. Ако е в ръцете на противника, е робство. Ще подчиниш, ще те накара да си смениш вярата, какво ти искаме да направи. Ако е в твоите ръце, е свобода. Може да направиш система. А като система, да преминем на втора линия, на второ ниво, като система,
като система за управление, ако всички народи са в тази система... Системата за управление е партийно-медийна. Промиват мозъците на хората с медиите и чрез партиите... Не, това е в момента. Не, аз те карам да мислиш малко по-напред. А това е в момента. А политическата система. Това е в момента. Ако дойде пълна дигитализация от това да си стоиш вкъщи и да гласуваш откъщи, кой да е депутата, премиера, през днес какво ще си купите с жена ти, ще ви го донесат вкъщи робота. Няма никакво значение как гласуваш. Има значение това, което ти казвам, само ти го обобщавам и ти ме прекъсваш. Виж, изслушай едно изречение. Ако всяко нещо, до което ти искаш да се докоснеш, ти идва дигитално и минава през една перфектна среда, имаш една перфектна икономика, която функционира на 100%, няма сив сектор, няма мафия, няма престъпност, няма. Всички тия пороци, къде ги имате в България и ви тормозят и повръщате всеки ден от тях, ги няма, което не знам дали може да си го представите дори. И Русията даже не ви е важна, или Америка, защото нали всеки ден и затова си лаете и сте малко във фобия от тия две неща. Америка ли е, Русия ли е, малко сте за психиатрията директно да ви го кажа. Но защото... какво се обръщаш сега? Към кого се обръщаш? Не, като цяло говоря, нали, какво би станало, ако има дигитализация във всичко, защото нали, най-вероятно ще стане през комунизъм. В смисъл, комунистическа система ще го управлява това. Добре. За да има равенство между хората. Разбираш, иначе няма как да функционира една, само да добавя, няма как да функционира една дигитална цялостна система, без да има равенство между хората и това, за което са писали Маркс и Енгелс. Защото аз не споря дали е перфектната система. Искам да кажа следното. Ама дали разбра това, което аз ти казах? Аз разбрах и знам твоите намерения. Защото сега много хора не разбират какво говоря. Аз те разбрах, Кръста, имам претенции да те разбирам, приятелю. Искам да кажа следното и ви задам следващ въпрос, след това ще можете да се изкажете всички, както и в коментарите. Ако приемем, че ние сме на прага на, смисъл на въвеждаме нова, пета технологична революция и човечеството при всяко нещо ново изпитва страхове и храни някакви страхове, означава ли това нещо, че тази нова дигитализация не е добре обяснена на хората, как и по какъв начин ще им бъде в полза? И тези страхове напразни ли са? Това ми е въпросът сега към вас. Започваме от Джокера и се въртиме, докато стигнем до Стан. Здрасти, Стан, и добре дошъл. Така, аз искам да кажа, само да кажа на Кръстев, че това, което каза, това е абсурдно. Той дава някаква идеална среда на технологиите, както и да е, без значение. За мен, аз пак казвам, това е един огромен плюс. Тук идва въпроса, начина на разбиране на хората, как ще бъде употребено. Това е строго индивидуално и за всеки един индивид. Какво има под капачето? Може да бъде и плюс, може и да унищожи всичко. Всичко е в нашите ръце. Но като цяло погледнато е доста голям плюс и трябва да се възползваме от него. Дигитализацията е плюс, така ли? Абсолютно да. Добре, а в такъв случай означава ли, че не е обяснена подобаващо и затова хората се страхуват от нея? Абсолютно да. И затова хората имат страхове, защото не разбират. Винаги нещо, което не е ясно и не е разбрано, те е страх от него. Буди страх, разбира се. Кръсте, ти си, бъдете по-лаконични хора, има доста хора, иска всеки един да каже нещо. Слушам, да, ти му даде на него две минути, аз ще влезна в половин минута, няма проблем. Не, говори спокойно, просто да сме по-лаконични, моля ви. Няма проблем. Значи, тази дигитализация от прости ненормални, психично болни хора няма как да се разбере. Последните в Европейския съюз, тези най-неграмотни, които пропадат в годините наред подред и вече не сме с този индекс, който бяхме, това няма как да се разбере. Въобще от България нищо не зависи. Тя просто ще стои, ще гледа с едни отворени очи и ще се чуди какво се случва. Евентуално от Европейския съюз може да обяснят какво се случва, защото те са водещите, те са най-богатия съюз, както и от Америка, Япония, там други държави. България си фърчи към Танзания и ние ще се доближаваме все повече до Танзания, докато не изчезнеме като народ. Това е моето виждане относно дигитализацията, за това, което аз обяснявам. Малко по-сериозно прочетете, като дойдете на моето, като видите, че съм на 101% прав, че това ще е система и няма да е просто единствено дигитална паричка, то ще е цяла система, водеща всичко след нея, тогава моми се извините, благодаря. Не ти говориме за парички, Маричка, говориме за технологии и аз казах на някои други, които ме прекъсваха, че... Да, но ти каза тук, ти говориш единствено и само за виртуализирането на парите и за контрола на хората чрез парите.
което е абсолютно. Аз говоря за цяла система, именно, която ще ни изповарят. Твоята система се базира на дигиталните пари, които чрез тях да контролират хората. Това е абсурдно. Ти учил ли си финанси в Копенхаген Бизнес Скул и преподаваш ли на ученици в Копенхаген Бизнес Скул? Не, аз съм учил от дядо как да си купая нивата, да, и не ме интересува дигиталните пари. Продължавай да я купаеш, ако искаш ми ела на лекция. И именно най-такива капацитети като теб, където се изказват неподготвени и внушават някакви работи, точно за това хората. Не, аз не внушавам. Аз ви го казвам как е, защото вие в България ви е страх да се напърдите, бе, хора. Вие в България, да говорим, къде сте, извинете, да, вие не сте ли от България? Вие значи не сте да от България. Нещо. Ма не, аз не живея в цензурата ви там и затова така се изразявам. Цензурата ни там. Защо се делите така от нас? Да, деля се от вас, специално от вас се делите. Срам ли ви, че сте българ? Не ме е срам и съм горд с това. А защо и се делите ден, тогава? Всеки ден си нося паспорта гордо и си го показвам даже. Всеки ден. Да, да, но не го показваш. Показвах го само на думи. Не, защо? Защото не го показва, дори в момента не го показва. Вие българите, вие простаците, вие глупаците, не разбирате. Не, не съм казал глупаци и простаци. Преди малко го казвам както и да е. Не съм го казал в своите думи. Кръстев, може ли да ви кажа нещо? Не може. Само сега. Даже мисля, че дори вече сте афектирани, сте засегнати и дори не мислите трезво. Както и да е. Не, бе, искам да довърша едно изречение, затова казвам не може. Значи, вижте, не може ли да разберете вие, че живеете в цензура? Че вас ви обладава руската мафия и си стоите под нейното чедърче и си копате на нивата и няма край. Не вие това, добре, да, не мислиш ли, че 10 човека, като ти казват, че явно проблема е в тебе, ти се опитваш да убедиш 10 човека, че не е проблема в тебе, а е в тях. Не, бе, теб, ти си 10 човека. Не, ти си 10 човека. Искаш ли да направим едно гласуване, Кръстев? Ми добре, айде. Предлагам да гласуваме. Кой е съгласен с Кръстев и кой е съгласен с мен? Мафията не ви ли управлява? Кръстев, само една чакай малко, мафията. Да уточним, айде, добре, гласуваме. Извинявай, Кръстев, ще направим ли гласуване? Ти си ефективно, да, вече почна да прекъсваш. Добре, готов съм, само да уточним какво ще гласуваме. Мафията не ви ли управлява? Казах току-що. Кой е с Кръстев и кой е с мене? Какво да уточняваме? Добре, ама кое? Мисля, че си изказваме, ти си изказваме. Ама за кое, бе? Умния, за кое, бе? Ама за кое? Защо ми говорите на бе, господине? Нали казах за вашата теза и моята теза? Добре, коя е точно твоята теза, защото не стана ясно на всички? А, извинявай, ти дори не чу моята теза, съжалявам. Джокер, ти теза ли имаш, бе, човек? Ти теза ли изказа и разви? Че тук е трудно за половин минута се изкаже теза. Ти теза ли разви? Пусни, Кръстев, моля те, събери се. Събери се. Джокер, а ти не можеш да дойдеш. Кръстев е много умен човек. Ти тук дойдеш на неговото ниво, трябва да ядеш много хляб, да знаеш. Добре, хора. Аз не съм казал, че не е умен. Добре, бе, дай да направим гласуването, да го видим. Ама аз не съм казал, че не е умен. Учи на култура. Добре, благодаря ви за бележката, ще се уча. Хора, много ви моля, дайте да спреме с личните конфликти. Даваме възможност на Юлиус. Той е наред. Дигитализацията. За мен на напредналите страни, като Дания, приеха дигитализацията много отдавна. Това е достатъчно красноречив факт, че трябва да я приемем и съм положително настроен към нея. Окей, но смятате ли, отново връщам се към въпроса, без да навлизаме в лични нападки, много ви моля, защото Стан се качи и чака да си изкаже мнението. Означава ли това нещо, че дигитализацията не е до там добре обяснена, затова хората изпитват страхове от нея? Да. Слушам, това е Тошо. Да, ага. Бай Тошо, ти си, здрасти, Стан. Христо, ще кажеш ли нещо, ако не дадем възможност на Стан? Добре, прескачаме. Христо сигурно е зает. Стан, здрасти, добре дошъл при нас. Не съм зает, извинявай, не си чух името. Бай Тошо. Добре. Смяташ ли, че не е достатъчно добре обяснена дигитализацията и затова хората изпитват страхове от нея? Това ми е въпрос. Ами, да, по принцип отговорът е да на това, но тя не е обяснена умишлено. Аз след като завърших, нали, магистратурата си по менеджмент в Станфорд 2001 година, отидах при един професор, ще да правя докторат по икономика в Франкфурт, за исках да се проучат всички възможни ефекти относно свободата, относно ако всичко се дигитализира, всички пари се дигитализират, както сега ще го правят 22 години по-късно, реално ще го правят. Нали, аз знаех, че още тогава това беше възможно. Но исках да се изследват всички възможни ефекти върху обществото, върху икономиките и така нататък. Исках да направят докторат на тази тема.
И професора ми каза, че това не се прави. Защото няма пари отпускани за такава тема. Mm-hmm. Разбираш? Само, че аз по-късно, понеже се интересувам от тая тема, разбрах, че това се прави. Но само определени институции и места. И не се публикува за обществено достояние. Нещо прекъсна. Прекъсна, Христо, явно нямаш интернет добре. Ами има, ама върве надалеч. Тези неща се държат тайни нарочно, за да не може обществеността да знае цялата истина. Защото който притежава технологиите, притежава и контрола. Mm-hmm. Аз не съм против дигитализацията. Напротив, сега направих този уебсайт за референдума, който е, за да може да се подписваш онлайн и от чужбина и от всякъде, за смяна на системата, излизана от Европейския съюз, защото по друг начин аз не мога да събера подписите. Добре, Христо, нека да дадем възможност на всички да говорят, бъдете лаконични хора, отново ви моля. Стан, ти си наред. Дигитализацията, свобода или робство е и не е ли достатъчно добро обяснена дигитализацията, защото хората изпитват страх от нея? Добре, вече, Степи. Със сигурност може да кажеш много, знам. Мерси за присъствието, ще се опитам да бъда по-кратък. Темата ви е много интересна, много актуална, много хубаво се говори на такива теми. Особено за човек като мен, който е дете на дигиталната революция. Аз съм 89-ти набор. Видяхме го това нещо с очите си. Много е хубав другият въпрос, който задаваш, Пепи, дали единият въпрос е дигитално робство или дигитална свобода, и другият, вторият въпрос, дето зададе, е дали е правилно обяснена. Да. Дали тези хора, особено младото поколение, изобщо осъзнава връзката си и зависимостта си от дигиталния свят. Дали ако дори му бъде обяснено, ако се опита да му бъде обяснено, той ще разбере. Дали този човек не се намира в нещо като да го приема за даденост, да се намира в нещо като, както другия въпрос, матрицата. Дали постепенно или може би много по-бързо, отколкото си мислехме, не стигнахме до там. Защото не знам дали си давате сметка, но реалните мащаби на дигитализацията и на свързаността ни с нея, изкуственият интелект, който се развива в момента, благодарение на всичкото наше интерактване, всичката наша връзка с нашите телефони, дигитални джаджи, всичко останало, което го използваме по цял ден, е много, много по-голямо от това, което може да си представите, хора. И изключително темата е много, много дълбока и може... Придържи се към въпроса, да те помолим да се придържиш към въпроса, а не към изкуствен интелект. Не, че не е част от отговора, но ако приемеш... Добре. Хора, задавам следния въпрос. Пример. Сега. Ако приемем, че това е петата технологична революция, именно дигитализацията и въвеждането на дигитализацията като система на управление, кои са тъмните страни на дигитализацията? Така да задам въпроса. Ако осъзнаваме и направим анализ на предишните технологични революции, които са били, със сигурност човечеството изпитвало страхове и си е казало, ето това е дявола, който идва сега, видите ли автомобил, как ще се движиме ние, виж самолетите са измислили и така нататък. По същия начин сега реагират и за тази дигитализация, за разплащането по дигитален начин, за отсъствието на парични средства и на кеш разплащания. Коя е тъмната страна на дигитализацията днес? Това е въпроса сега. И коя е тъмната страна на тази технологична революция въобще? Пепи, само да се довърши и даваме възможност от начало на следващите. Тъмната страна, според мен, аз както казах, аз поне съм дете на дигиталната революция, на интернет революцията, да търсиш и намираш правилната информация в интернет е много трудно вече. Дори за мене. С каквито и да е способи. Това е една от тъмните страни на дигитализацията. Че всичко се филтрира, почти няма вече... Много е трудно да намериш реална, автентична информация, ако не знаеш къде да търсиш, как да търсиш. И пак младите надали го знаят това нещо. След като ме питат на улицата къде е Макдоналдс и как да стигнат до супермаркета. При положение, че телефона ме е постоянно в ръцете. Мерси за вниманието. Нека тръгнем на обратно сега. Бай Тошо, ти какво мислиш? Коя е тъмната страна на петата технологична революция? Бай Тошо, разпознаваш ли името си или да те наричам Христо Попов? Добре, извинявай. Какъв беше въпросът?
Коя е тъмната страна на петата технологична революция? Това е въпроса. Нова тема ли изключихме? Не е нова тема. Кръста, не е нова тема. Ние се въртим около тази тема, като задаваме въпроси и даваме възможност на всеки един да отговаря. Да, но ти измисляш нови въпроси. Не, темата... ама те са свързани с темата, приятелю. Не смяташ ли? Не, отклони темата. Не съм отклонил. Ако приемем, че дигитализацията е част от петата технологична революция... А защо коя... пета? Само извиня, че те прекъсвам. Коя е третата и четвъртата част? Не съм ги учил в училище. Ами и аз не съм ги учил, съжалявам. Чувам, че има такива, но знам, че... Пета ли стигнахме? Добре, щом сме на пета. Пета технологична революция е, да. Окей, няма спора. Да. Тъмната страна е, че централизацията става изключително лесна. Един човек, докато преди, за да управляваш масите, за да управляваш 1 милион души, ти трябваше някакъв административен апарат, където нали, хората са хора, имат някаква човещинка, могат ти направят изключения и така нататък. Сега вече това не е необходимо. Централизацията става чрез автоматизацията и един човек може да има фараон и с цъкване на мишката да убие който си иска негов опонент. Това е тъмната страна, че става централизацията много лесно. Добре. Юлиус versus Максимус. Как се казваш, приятелю? Не знам, така ми е много трудно. Максимин Тракс. Ами аз не знам какво да кажа, не съм компетентен по темата. Аз виждам, че има много силна пета колония в България. Мисля, че ме разбрахте всичките. Колхоза. И така, така и ще завърша, да, колхоза, които, нали, така и ще завърша. Приятен лайв и добри хора. Хубава вечер, благодарим ти за това, че отби при нас. Кръсте, ти си наред. Коя е тъмната страна на петата технологична революция, за която и аз и ти не знаем? Вижте, това, което трябва да запомните от днешния лайв, поне от моето участие, ако искате да разберете нещо и да ви е интересно за в бъдеще, е, че ще дойде цяла система. Няма да дойде просто една дигитална пара и хоп, край. Значи това, за което говореше човека от Станфорд, 99 съвпадения на мнението имаме, евала. Значи всеки университет в света си има свое движение и свой център на изследване в своя тематика. Затова може би не са ти дали или не си намерил правилния, с който да взаимодействаш. Или ако си го намерил, може да си ти отказали по това време. В България, защото вие си говорите по темата, но забравяте една много важна подробност. България е най-голямото изключение, защото в България, нали така говорите, за изключение. Толкова е голямо, че ние сме не сме в реалността, защото се управляваме от мафия, от комунизма до днес. Няма да навлизам, защото на Пепи не му е приятно. Не, отклонявам се от темата. Кръста, виж сега. И не, говориш, виж, аз казвам това, което е България. Да, бе, братко, но ти говориш за България в трето лице. За да има... А в същото време говоря, искам да се референдуми в България. Не, често така. Извинявай. Ами говоря, защото искам да я променям моята си. Ами ти говориш за България в трето лице, приятелю. Ама защо да не говоря? От България. Защо да не говоря? Ти можеш да ми забраниш да говоря в трето лице. Не, бе, това е твое право, но си искаш. Ти част от комунистите ли си? Ти част от комунистите и мафията ли си? Затова говоря в трето лице, защото се разграничавам от тях. Имам право. Добре, това е твое право, ти решава. Да, само си довърши, ако разрешиш. Да, разбира се. Твой лайф, ти си хоста. Да, довърши си, няма проблем. Искам да ви кажа някои изречения. Ако искате и слушате ме, ще излезе. След това ще мога ползвате моето. Аз дори не желая да те слушам. За мен ти си един предател. Окей, довиждане. Няма как така да говориш за собствената си родина, какъвто и да си. Вие това, вие така, ти какъв си? Аз ли съм наред? Нека да дадем възможност на Лора сега да се изкаже, а Жокер ти не се изкаже. Жокер само да се изкаже по отношение на това, коя е тъмната страна на тази технологична революция или така наречената дигитализация. Пак казвам, най-тъмната страна на тази дигитализация е човека. Зависи в какъв човек ще попадне контрола. Може да бъде и доста положително, може и да ни унищожи. Това е. Ивайло Илиев, надявам се, че ти си втория умен тук. Не дай да бягаш, много те моля. При условие, че имахме само един умен, който избяга. Ивайло е втория, сега и той бяга. Жалко.
пропада нашия лайв. Лора, здравей, добре дошла. Здравейте. Но само тъпите сме останали тук. Ами да, тъпите и красивите. А, добре. Това е успокоително. Да. Темата е много трудна, се оказа. Не е толкова лесна, колкото звучи. Аз не съм завършила в Станфорд. Тъмната страна според мен е, че ако спре интернета и всичко отива на кино. Аз това мога да кажа. Mm-hmm. Нали, смисъл, ако спре интернета утре и всичко ще отиде на кино. Още една тъмна страна. Това е хубаво да се замислим, въпреки че дори да се замислим, ние нищо не може да направим. Mm. И съм съгласна с Жокера напълно. Да, да, Жокера много, много хубаво и започна той с това, че... Нещата има две страни, зависи кой как използва. Да, да. Дигитализацията може да бъде робство, може да бъде свобода, обаче идеята е, въпреки че е робство, ние да използваме за свобода. Добре, Влади не се е изказал и Буч ще дадем възможност на Буч, защото той скачи след. Влади, Влади, какво мислиш ти, коя е тъмната страна на дигитализацията? Да, ще бъда кратък. За мен една от тъмните страни е събирането на лични данни и това, че не знаем тези данни къде се събират и с каква цел. Добре. Мога да го разширя, но ще го задържа до тук. Извинявам се, че прекъсвам. Навсякъде са тези данни за 4-5 долара. Това е страшно. Много, това е страшната страна. Една е страшната. Буч, здравей, добре дошъл при нас. Какво мислиш? Свобода или робство и дигитализацията? Коя е тъмната страна на дигитализацията? Не е ли обяснена достатъчно, за да се страхуват хората от нея? Какво мислиш? Това са въпросите, по които си говорим. Здравейте на всички. С уважение, нали, към Кръстя, който се тръгна, понеже и той е икономист човек, нали, вишис, но ще се опитам да се конкретизирам в две минути. Всички говорим за страха, но може би беше страшно и в революцията на стъпка 1 на интернет, Web 1, Web 2, Web 3 и така нататък. Вече стигнахме и до тази фаза, но говорите, ако спре интернета, какво ще стане? Ако заключи банката и както 4 милиарда изчезнаха от България, какво ще стане, като фалира? Абсолютно същото положение сме, но, например, дигитализацията ни предлага в момента нещо, което с раждането на един човек абсолютно в неговото дигитално ID, още от самото начало започва да се вкарва абсолютно всичката информация, която в момента се носи на хартиен носител. Да не говорим за тази бюрокращина и простоти, които ни отнемат хиляди часове време и опашки, които може да избегнем. Отделно, когато се родиш и купиш къща, тя отива на NFT носител. Купваш кола, отива на NFT носител. Плюса, който виждаме, че може с едно кликване от твоя телефон, когато ти искаш да използваш банката, не вярвам някой да си мисли, че без банки ще продължи света напред, винаги е бил така и така ще си остане, ти можеш да получиш отговор и решение за една секунда. Тоест, ти като дигитално лице, носиш със себе си цялата информация с това, което притежаваш, което не избягваш доста неща и работиш много по-бързо, трансфери, че нататък. Тоест, тъмната страна, винаги има тъмна страна. Въпросът е, защо винаги не е страх от бъдещето? Има конспирации много, нали, всеки трябва да се притеснява, но в момента, ако системата реши наистина да те смачка в днешно време, тя може да го направи и без дигитализация. Така че страха от бъдещето и от непознатото е нормален и приемлив, но нека да се замислим и от плюсовите, които ще имаме. За напред нещата ще покажат доста неща. Аз съм за дигитализацията. От повече от 7 години се ползва вече на доста места, блокчейн системите, трансферите международните, които не са кой знае, нали, от какво значение за нас, повече са peer-to-peer, нали, човек до човек и така нататък. Може би най-страшната част от дигитализацията е за хората, които се занимават с тъмната страна на пътата. Никой не е казал, че утре, когато е дигитализирано, аз и ти, Пепи, не може да си прехвърлим 5000 лева, защото в днешно време даже и да закупиш нещо, те карат да отидеш до банката или да направиш банков трансфер, за да го прецифинираш. Нали? Трябва да го
да се знае откъде са, защо са, произход на парите. Може би е по-страшно за хората, които имат какво да крият, но за тези, които живеят честно и си изкарват парите честно и правят чист бизнес, аз не виждам нищо страшно. Това беше много важно уточнение. Благодаря ти, Буч. Нека дадем възможност на Митко, позитивното помага. Здравей, Мите, добре дошъл при нас. Какво мислиш за дигитализацията? Свобода или робство е тя? Има ли тъмна страна? И недостатъчно обяснена ли е защо и защо хората се страхуват от нея като цяло? Но това беше важно уточнение от Буч, който направи, че тези, които работят мирно и спокойно и си вадят парите по, си изкарват парите по честен начин, няма защо да се страхуват. Страшното ще настъпи за онези, които в момента са в сивия сектор. Така ли да разбираме? Здравейте на всички. Благодаря за поканата. Благодаря, че има възможност да се кача сред вас. Аз мисля, че мога да го обобщя в рамките на минута и половина, ако ми разрешите. Да, разбира се. Интернет пространството или това, което ние най-често ползваме в случая TikTok пространството, е като един нож. С един нож човек може да се отреже филийка хляб и да се нахрани. Но и с един нож човек може и да убие някого. Ако човек влезе в интернет пространството и реши да се нахрани, той ще вземе най-доброто, за да се нахрани. Но ако човек, разбира се, премине всички граници, може този нож да се насочи срещу самия тебе. Колкото до за дигитализацията, която е неизбежна, знаете, че живеем в матрица и тази матрица е невъзможен човек да излезе, докато ползва тези всички социални платформи, така че в матрицата нямаме никакъв изход. Изходът единствено е в това да се умеем да забавим положението, но моето лично усмотрение изход няма. Добре, как да приемем в такъв случай, ако няма изход, как да приемем тази дигитализация за наше добро или за наше лошо? Както преди малко го казах, ако се умеем да се отрежеме с ножът филийка хляб и да се нахраним, да вземем най-доброто, което можем да ползваме, да. Но във всички случаи, знаете, че в матрицата ножът е насочен срещу нас. Добре, сега отиваме към следващия въпрос, хора. Ако трябва и ако зависи от вас, всеки един по-отделно, да обясни, що е то дигитализация и защо трябва да приемем, какво би казал? Жокер, започваме с тебе. Какво би казал на хората, които нямат представа и не знаят за дигитализацията? Какво би им казал ти, хора, това е нещо, което представлява такова нещо и трябва да го приемем, защото еди си какво? Най-елементарното да го обясня, дигитализацията е, си го представете, един електронен бележник, който вие ще имате, в който вашите родители ще знаете какви оценки са изкарали вие днес и ще могат да ви кажат какво да учите и да набрегнете върху какво да се образовате, за на следващия ден да имате по-добри оценки по този урок. Това е дигитализацията. Всеки един ще има едно досие, с едно цъкане при лекара, лекара ще знае абсолютно всички ти лечения, няма да ходиш в 55 кабинета да знаят кой какво те е лекувал и защо те е лекувал, на момента ще ти определят диагнозата. Най-малкото, поне според мен, най-малкото живота ще се удължи. Добре, много кратко каза. Благодаря ти, много кратко те изказа. Бай Тошо, не се чете така, може би трябва да обърнеш камерата или да само я флипни и я покажи от нататък. Бай Тошо е наред. Какво мислиш, ако трябва ти да обясниш какво е дигитализацията на хора, които не знаят какво е дигитализация, какво би им казал? Ами, дигитализацията е прилагането и внедряването на дигиталния компютър, изобретен от Джон Атанасов през 1939 година, във всички сфери на обществото. И колкото повече сфери, в колкото повече сфери се внедрява, толкова повече осъзнаваме, че социалната структура на нашето общество не е готова да поеме тази технология. Защото когато внедриш, примерно, сложиш, примерно, двигател с вътрешно горене върху каруца, няма да върви. И затова мисля, че избързваме с дигитализацията, особено в България. Не, че е лошо, но просто първо трябва да си стегнем каручката, да е малко по-яка, защото двигателя ще, като я пуснеш двигателя, тя ще се разпадне.
Ще има тресене, определено ще има тресене. Стан, ти си наред, ако трябва да обясниш какво е то дигитализация и защо трябва да я приемем, какво би казал на хората? Ами хубавите страни, примерно, за Жокера е, че е за медицината. Например, говори за изкуствен интелект, който следи данните на хората във всяка секунда. На точно предишния въпрос, който пита ти, Пепи, как може да излеземе от матрицата и какъв е изход, има ли изход? Лора отдолу го написа, че няма изход от матрицата. Позитивното помага, каза, че сме в матрицата. Най-големите и световни лидери, те казват, че единственият начин е да станем част от нея. И от изкуствен интелект. С тези чипове, с тези неща, те ще ни ги вкарат и това както преди 20 години телефоните ги мислехме за нещо, което ще ни го наложат отгоре, се говореше за чипове и за да знаят къде си и какво правиш във всеки един момент, ние сами го приехме. И сами си влязахме в матрицата. От тук нататъка не виждам как, особено след пандемията, много хубаво се видя, че дигитализацията е в пълни ходове, вече се учи от вкъщи, работи от вкъщи, всичко става през телефона, плаща се през телефон. Не знам как, освен ако не станем част от нея. Което има и хубави страни, както казахме, ето в тази книга Безсмъртния на Жозе Родригеш, 2022 година е уникална книга, може да прочетете, се говори за Китай, за изкуствен интелект, как ще работи, точно за това, за медицината и за тези неща, което е много, много интересно. Той е изкуствен интелект, той събира показанията на хиляди души и обработва на секунда и на момента това, тези изчисления дават нови медицински усъвършенствания. На момента става това нещо. Мерси за вниманието. Добре, Влади, какво мислиш, ако трябва ти да обясниш какво е то дигитализация и защо трябва да я приемем, какво би казал? Здравейте, за да не се отклонявам от темата, като отговоря директно, аз го обяснявам това на мои колеги често и им казвам така. Дигитализацията е цифровизация. Прехвърлянето на информацията в друга среда, на друг носител. Това е еволюция. Накратко. Писали сме на пергаменти, писали сме на камъни, на скали, рисунки. След това пергаменти, след това книги. И сега тази, нали, това са носители на информация. Сега на флашки и сървъри. Мисля, че е кратко по въпроса. Добре, благодаря си, Лора. Ти си наред, а между другото, преди да дадем възможност да се извъртите птички, да отговорите. Искам да помоля тук присъстващите. Хора, абонирайте се за канала YouTube. TV Рома България на Ладин се изписва. Имаме нужда от последователи. И някои от лайфовете тук ги качваме и там в YouTube, така че може да ги гледате. Споделяйте и канала с ваши приятели. Благодаря ви. Лора, ти си наред. Ако трябва да обясниш какво е дигитализация, как би го направил? Ами те до сега го казаха. Жокера много добре го каза по-елементарно. Влади каза определението за дигитализация. Преобразуване на информацията в цифров формат. И всъщност ние нямаме избор. Искаме, не искаме. Ние трябва да я приемем. Въпросът е, че кой как ще се възползва от нея. Нали, както Буч каза, има и доста предимства, които ние трябва да се възползваме от тях. Нали, идеята е, че тя ще е робство, обаче въпреки това, тя си има значителни предимства и ние няма как да живеем без нея. Защото искаме или не искаме, тя ще дойде. В смисъл, тя вече е дошла всъщност, но ще бъде повсеместно навсякъде. Така или иначе, никой не може да се бори с това нещо, според мен. Да. Единственото нещо е отвътре просто да използва за нещо положително, нещо добро и да я използва за положителни неща. Смисъл да се възползва от това нещо, да извлича ползите. А не да се бори срещу дигитализацията, защото това е безсмислено. Добре. Според Лора и според изказването ви до тук, да разбираме, че дигитализацията е изкушение, от което, ако искаме да се отървем, трябва да му се отдадем. И не е необходимо да се борим срещу нещо, което така или иначе следва. Буч, какво мислиш ти, ако трябва ти да обясниш какво е дигитализация, не че ти не го направи, как би го направил, какво би казал? И Лора и Стан, нали, цитираха Жокера, който много добре го каза, и аз мога да ви дам един пример директно.
ако говорим за здравеопазването, да ви кажа абсолютен плюс. В момента, примерно, аз ако отида при личния си лекар, само като си кажа егенето и ми изпише рецептата, която трябва, никто той може да злоупотреби първо, защото той вижда кои лекарства за мен са в системата и ги има на склад. Нито аптекаря, който в момента във всяка аптека, като отидеш с книжния носител с тебе и ти кажат, ами няма ми го това, ама ще ти дадем и това. Тоест всеки един от тях, той си е частник и може да избира откъде да зарежда и какво да зарежда и на какви цени да ги продава. В момента, когато ми изпишат рецептата, където и да отида, примерно в страната, в която и аптека да влезнеш, е нужно само да си кажеш егенето и знаят вече какво е изписал твоя личен лекар. Точно. Та, за двигателя с вътрешно горение и каруцата, да приемем, че Swift, който го ползваме вече повече от 50 години, си вършиш и работата, но има ли смисъл да печатаме трилиони хартиени носители, да държим над 27 трилиона като затворени някъде, защото те трябва да подсигурят всяка една банкова транзакция, когато можем да сменим носителя. Ние просто сменяме носителя. Аз съм за. Дигитализацията няма нищо страшно и ние живеем с нея от много години вече. Не смятам също, че българина не е готов за дигитализация. Напротив, той бързо се адаптира, много е флексабилен и не виждам да има никакви пречки. Както и Стан каза, ние приехме телефоните сами. Защо? Защото всеки видя в тях едно улеснение. И точно поради тази причина в момента говорим и ние заедно. Така че аз не виждам нищо лошо. Как би достигнало твоето послание или моето до някой друг днес, по-бързо и веднага направо, както се казва, освен този начин. Да, факт е, в крайна сметка в момента ние говорим, тук събрали сме се хора от различни краища на света и си говорим по едно и също време, в реално време си говорим, някои с камера, други без. Митко, ако трябва ти да обясниш какво представлява дигитализацията, от която няма излизане и няма бягство, как ще обясниш? Благодаря. Така както Джокера също го обобщи много кратко и ясно, това е събирането на данните в една платформа. Да, една малко, може би по-прясна новина, буквално от 1 януари в Германия се затварят масово банки в реалността, преминават на цифровизация. Ние вече също от 1 януари ще можем да пишем дигиталните рецепти, които буквално с дигиталните рецепти може да отидете във всяка една аптека, да си кажете кода и получавате автоматично медикаментите, които са ви предписани. Това разбира се, че е полезно и е практично и удобно. Медицината, разбира се, че може да бъде използвана за доста добри неща. Ето, както се направи септември месец тази година с първия изкуствен интелект лекар, който буквално направи невероятни диагнози на хора, които застанах пред него и той ги сканира и каза абсолютно всичко. И се справи по-добре от един лекар. Разбира се, че това е нещо невероятно и добро за всички нас. Дигитализацията, както го казахме, тя е неизбежна. Трябва да я приемем такава каквато е. Трябва да я възприемем, но въпросът е в това, че честно казано, лично вътре в сърцето си не бих искал да е така. Не бих искал тази матрица да ни налага, защото всички знаем каквото и да е, ни те са потискащо. Добре, Митко. Аз искам само да вметна едно нещо простичко да ви обясня. Не знам дали трябва да разберете, както то и във филма Матрицата е казано, за да разбереш матрицата, трябва да влезеш вътре в нея и да я разбереш, за да можеш да я победиш. Ако не разбираш нещо, то е плашещо. И ще ви дам един, аз обичам да давам прости примери, да могат да разберат хората. Примерно ето сега, позитивно, ти имаш 50 милиона и аз имам 50 милиона. Моите са на дигитален носител, твоите са в кеш. Трябва да ги занесем в щатите. На теб ще ти бъде доста по-трудоемко да ги прекараш тези пари до щатите. Аз просто ще се кача с телефона в самолета и ще кацна с 50 милиона. Ти ще трябва да намериш охранители.
за да стигнеш до летището. Ще трябва да вземеш трезор, да ти ги пазят тези пари. Като се качиш на самолета и каснеш в щатите, ще ти приберат и 10% от тези пари. Няма спор. И къде е плюса тогава? Къде е плюса тогава? На дигитализацията? Аз обичам да давам такива прости примери. Не, няма спор. Ти не си носиш телефона с тебе, Жокер. Ти може да кацнеш някъде и да се логнеш и да се слушаш. Може да е на флашка, може да е на чип, може да просто го дам като пример. Елементарен пример да разберат. Не се хващайте за буквално. Ще дам обратния пример. Нали искаш да кажеш обратно? Ето, давам друг пример. Примерно аз нямам здравна осигуровка и нямам намерение да си вади, защото имам достатъчно знания по медицина, за да мога да се лекувам сам. Но, какво? Аз не искам да ходя при лекари, не искам да ми виждат здравното досие, колко ваксини имам. Добре. И порязвам се, инфектира се раната, трябва ми антибиотик, гентамицин, крем. Това ползвам аз. Да. До сега можех без проблем да ида в аптеката и да си го взема. Сега вече не може. Сега трябва да ида на лекар, да му обясня как се е инфектирало, той да ми назначи някакви тестове, дали нямам сепсис и така нататък, и така нататък. Не може всички да стават резистентни и да се самолекуват. Тогава трябва да минем на бабините рецепти. Добре, аз да умирам ли? Това е моя избор. Моя избор е, че нямам... Но това не е лошо да имаш избор, нали сме демократично общество сега. Да, това не е правилен избор. Това не е правилен избор, нали живеем в едно общество, което общество трябва да има някакви правила и да ги спазваме всички тези правила, иначе се получава анархия. И аз не искам да плащам данъци, ама ако не плащам данъци, какво ще стане? Добре, той може да е заболял от нещо инфекциозно. Да имам за здравно осигуряване. Това не е задължително в България здравното осигуряване. Да, не е задължително. Тогава като отидеш на лекар и лекарът не ти обърне внимание, не се сърди на лекара. Сърди се на себе си, че не си бил отговорен към обществото. Обаче рецептата те задължава реално. На практика. Не, ти не си бил отговорен към обществото. Не очаквай след това. Като добреш до обществото и то да ти помогне. Е въвеждане на нови правила. Не, именно това казвам. Ти не ме слушаш. Ти искаш да си безотговорен към обществото, но когато ти се наложи обществото да е отговорно за теб. Няма как да стане. Обществото няма нищо общо с моята рана. Няма нищо общо с моите, че съм се порязал. Ема ти като отидеш на лекар и не си внесъл нито един лев здравна осигуровка, тоя лекар как е взимал заплати, ако всички не внасят осигуровка? На мен не ми трябва лекар. Как ще имаме здравно? Как ще имаме здравно тогава? Ай точно ни бъди егоист, моля ти се, ако отидеш в Африка и те цъкне един комар и се върнеш и решиш да се самолекуваш, а всъщност ти разпространяваш ебола или някакъв си друг скапан вирус в нашето общество, какво по дяволи ти правиш него тогава? Хвани гората и се живей там. Това са вашите страхове, аз знам, че няма това да се случи. Ма разбира се, какви ме страхове, имаме и семейства, чакай малко. Добре, да, аз мога да ти дам, защото това беше един такъв пример, който сега ще го дам аз малко по-елементарно, така за да ме разбереш. Ако ни цапне една комета, какво значение има лекара дали ще даде рецепт или не? Добре, давайте да си даваме ред един по един, говорете, много ви моля. Тук при нас имаше, Нончо беше дошъл, той слез на компютърче, здравей. Здравейте. Ние се говорите за здраве, или какво? Не. Говорим за дигитализация, компютърче. Елеонора. Да. Говорим за дигитализация. Както вода или робот, според тебе? Аз мисля, че всичко е дигитално. Добре, вода или робот е това? И това вече малко по-неподготвено ме сварихте. Мисля, че трябва технологиите да навлезат. Не може. Ние тук сега си говорим с вас, пък личния лекар или нещо такова. Аз одобрявам тези неща, всичко ново трябва да се изпробва. Добре. Нека да дадем възможност на Пат Марин, който е при нас. Здрасти, Пат Марине. Добре дошъл. Какво мислиш, дигитализацията, свобода или робство е? Аз да ви кажа честно, от любопитство влязах и само получавам. Гледам как се изказват всичките. Ами, ако нямаше дигитализацията, сигурно нямаше да комуникирам и сега с вас. Добре. Благодарим ти за твоето изказване и участие. Хора... Но въобще даже и нямаше да се познаваме. Със сигурност е така. Абсолютно съм съгласен. Има си плюсове, има си минуси, както казват всичките. Така е. Хора, следващия ми въпрос към вас е, можем ли всички да живеем като отшелници в 21 век и да се откажем от дигитализация,
от системата, от матрицата. Колко хора могат да си позволят от нас да живеят като отшелници извън системата? Защото така или иначе системата ще го наложи. Само бат Мария, много те моля, изключи си микрофона, докато говорим. Благодаря ти. Благодаря. Жокер, ти си. Не знам, това за мен, аз ви го пак с прости примери. Това се едно е в момента да си извадим очите и да мислим, че ще е по-добре да бъдем слепи. Като отшелници не може да живеем, според теб, така ли? И аз така мисля, така мисля. При положение, че сме живяли в този свят, да се върнем в нещо, което ще ни е доста непознато и доста по-трудно, не мисля, че е необходимо да го правим. Mm-hmm. Идеята е да правим нещо, да бъде по-лесно за следващите след нас, нали? Това е идеята, да остава нещо, за да бъде по-лесно за другите. Да. А ако се връщаме назад, какво правим? Точно така. Потъпваме всичко, което са правили дедите ни до днес, за да бъдем ние сега тук и да комуникираме един с друг. Как ще погледнат на нас, ако ние сами решим да се отлучим от остатъка от света? Тоест, окей. Okay. И пак казвам, тук е индивидуално, строго индивидуално. Тук е индивидуално за всеки един индивид. Добре. Това е като оръжието за масово поразяване. Не е виновен този, който го измислил, виновен е този, който го използва. Понеже спомена оръжие за масово поразяване и говорим за дигитализация, а какво мислите за електромагнитния импулс? Сега малко перефразирам тук и това е конспирация от моя страна, нали се досещате? Не знам от вас, кои са гледали фантастични филми, но ако се появи някакъв електромагнитен импулс, който за момент ще унищожи всякаква дигитална информация, ще срази интернет и ще съсипе много мрежи. Какво се случва тогава? С нетърпение чакам този момент да дойде. И съм напълно искрен, защото това ще сплоти хората и най-накрая ще се събуди този свят. Защото иначе е тръгнало по-много лошо. Вярваш ли, Жокер, че възможно и има такова оръжие? Предполагам, склонен съм да вярвам. Mm-hmm. Склонен съм да вярвам, защото едно време доста неща, които ги гледахме по филмите и си мислехме, че са фантастични, вече са в ръцете ни. Пепи, човек е открил огъня преди хиляди години, който порази една от най-великите библиотеки в света и тя изгоря. И всички тия хартиени носители и всичко, което човек е бил постигнал и исторически записано, изгоря просто за един миг. Така, страха, кой трябва да е по-голям? От кое? То няма гаранции при дигитализацията, ще гръмне хард диск и пак си послъша, но... Там си има бекъп, има си... Мисля, че сигурността и защитата е много по-голяма, отколкото от един, нали, пожар. Да, затова да, зависи всичко как се приема. Зависи как се приема. Всичко е строго индивидуално до човек как се приема. Да, разбира се, че е така. Но просто не е носителя, това е. Аз не говоря за пожар, приятелю. Говоря за електромагнитен импулс. Не знам дали вярваш в това. Това е теория на конспирацията, разбира се, но... Не е теория на конспирацията, има си американски think tank, който е казал, че има 12 причини, поради които може това да се случи и би довело до 90% съкращения. Дали слънчев импулс, дали атомна бомба, дали е тероризъм, така. 12 различни причини има. Аз не помня, преди 10-15, може би 20 години имаше едно доста голямо изригване на Слънцето, което остави доста държави без електричество. Да, не знам дали си спомняте вие. 2-3 континента станаха за 3 секунди тъмни. Да, сега ще бъде и по-зле, сигурно ще се случи, но проблемът е, че за широките народни маси защита няма. Нашите телефони, нашите интернет ще падне. Банкомати няма да има. Но има хора, които са се подготвили за това. И те ще държат цялата информация и цялата сила на дигитализацията в себе си. И ние, за да можем нали, да получим нещо, някаква информация, някаква нужда наша да бъде задоволена, ще трябва да им се подчиняваме като роби. Защото те ще държат цялата власт. Ние получаваме същото отношение днес, но когато всеки един от вас си направи един акаунт на блокчейн и прочете въобще какво означава блокчейн и как работи, ще разбере, че и при един електромагнитен импулс или при спиране на тока, този носител си остава и си запаметява абсолютно всичко. Друго, тогава значи всички трябва да си натъпчем и да си накупим злато и да дялкаме от него и да обикаляме навсякъде и да плащаме с него. Това ли трябва да направим? И да се върнем в разменната търговия. Стан, какво мислиш ти
Вярваш ли в електромагнитния импулс и ако се появи такъв, какво се случва с дигитализацията? Еми, много се говори тук в последния един месец, гледам новини американски. Те са жълтите новини, нали? Но все повече и все повече се говори за слънчево изригване от порядъка на някакво, което се е случило преди 100 години, щяло да бъде 6 пъти по-голямо и щяло да има интернет аутич, спиране на интернета. За момента замислете се колко неща ще бъдат афектирани. Инфраструктура, логистики, нали, медицински картони и така нататък. Още не сме толкова навътре. Когато влезем в ония момент, в който като се скапе това нещо и изобщо не мога да ти помогнат. Ми как имаше хакване на тези Дон Еди, най-големия титанът? Как имаше хакване на поликлиники там в Штатите? Ми хората не могат да ги излекуват, бе. А само за другия въпрос, Пепи, за предишният ти въпрос, може ли да бъдем отшелници и да отидем в гората? Еми, възможно е човек, прасенца, кокошчици, такива неща, значи трябва всичко, спираш абсолютно всичките телефони, всички връзки. И сега, примерно, на днешно време не е толкова трудно, защото ще инвестираш, примерно, така малко повече пари, ще си вземеш слънчеви панели, ще си вземеш едно друго, един генератор, ще си вземеш там на такова, и край! Ма всичко спираш, разбираш ли? Колко за една кружка да имаш? Идея, нали? Да! Абсолютно идея. Може ли и аз нещо да кажа? Може и след това ще даде възможност на един приятел. Слушаме компютър. Искам да кажа, че е възможно да живеем като... Е, съвсем не като учелници. Смисъл, моето дете така ме е научил. Човек трябва да бъде по-земен. По-човечен. А това с електромагнитното, аз съм учила на времето физика, обичах я. Е, не знам, склонно ще ви кажа, аз миналото година се сблъска с системата. Тя 7 дена здравната система не искаш да приеме направления за изследване и за такива неща. Уж работи държавната система, а пък системата не може. Някакъв бък имаш и 7 дена не можеш да пригледаш детето си. Нали? Добре, хора, дами и господа, искам да ви представя един човек, който от вчера не се е хранил. Човек, който липсва последните 20 дена, го няма, изчезна от всякъде. Дон Еди, здравей и добре дошъл при нас. Изключително ми е приятно да се присъединя в тази компания от умове, бистри умове, фейк профили и всякакви други мислители на новото време. Еди. Искам да ви разкажа веднага една случка, с която да вляза в историята и в темата. Слушаме те. Преди малко влизам в един голям столичен мол да си взема Кентъки, веднъж в месеца си позволяваме да ядеме тая гад. Така, казвам ви, страшна гад, не я яще. И на касата застава срещу нас една труженичка на мира, огромна, и казва: ако нямате карта с отстъпка, използвайте специалните ни устройства за поръчки. Дигиталното ни устройство за поръчки, което ще ни издаде поръчката. Аз се поглеждам смръщен и казвам: вижте сега какво ще ви кажа. Имам алергия към компютри, доктора ми е забранил компютри, не ми разрешава да гледам в монитори, затова ще ви помоля, дайте по същество, защото иначе си ги взема тия неща на сила от тук. Естествено, позволиха си да направят компромис за мене, компромис, и ми дадаха всичко, благодарих за компромиса. Това, което искам да ви разкажа с тази случка, само във вас зависи да се опълчите срещу онези, които се опитват да ви набутат в устата и в лицето и в мозъка и в душата тази дигитализация, за която говорите. Можем да останем аналогови, интелигентни, обичащи себе си и ближните си хора. Благодаря ви. Добре, Еди, само един въпрос към теб. Свобода или робство е дигитализацията тази, която неизбежно ще настъпи? Мисля, че това е едно гарантирано робство, в което няма да можем наистина да мърднем на милиметър от местата, които не са ни оказани, сузвише, както се казва. Сузвише. В смисъл, ще дойде един момент, в който наистина ще кажат така: ти имаш право да изядеш 2 кофички KFC, но не 3. Защото иначе доктора няма да ти извади дигиталната, как се казваше, рецепта, няма да ти извади дигиталната рецепта и няма да те лекува от заболяването, от което си, тъй като ти умишлено си причини от тия беди. Просто ти сам си противоречиш тогава. Ти сам каза, че не са полезни. Наши и 2 са много. Кое не?
Значи и две са много тогава. Аз говоря метафорично и ако не си противореча. Буч, толкова време комуникираме, трябва да си го научил. Добре, добре. Добре. Хора, ако искате да се изкажете по темата за това дигитализацията дали е свобода или робство, изпратете вашите заявки и отново ви моля, абонирайте се за канала в YouTube TV Рома България, изписано на латиница или по моето име Петър Филипов, ще го откриете. Имаме нужда от това да бъде споделен канала с хора. Благодаря ви, там качвам интересни неща. Част от лайфовете също ги качвам там. Продължаваме. Моля? Някой говори? Тук-що някаква жена от седната маса каза, като ни гледа как сме се събрали на едно место всичките, явно всичките вече сме роби. Да, ние рубуваме на тази система, така е, със сигурност. Със сигурност. Продължаваме с дискусията, хора. Установяваме, че е трудно да живеем в отшелничество днес. Трудно бихме се оттеглили като отшелници, да, за да избегнем от системата, но тя така или иначе ще настъпи. Пепи, да, това също се изискват големи усилия и енергия. Mm-hmm. И се изисква да го осъзнаеш, да го пожелаеш и да го направиш. Това може да го направят 1, 2, 3, 100, 200, 300, 1 милион. Масата от хора, 8 милиарда и половина, вече ще станат. Те не могат да го осъзнаят това нещо. Те го искат. Те искат децата им на 3 годинки да имат телефон. Стари айфон ще му го дадем на него, 11-ката, нека си играе детето. Говориме, аз не обичам да навлизам в такива, по повърхността се движа аз. Това е, хора. Надолу може да задълбаваме, може да разискваме темата, има книги, има за изкуствен интелект, за какво се случва, Амазон и всичко. Просто те го искат, бе, те го искат. Как да го направиш? Бъдете смели, бе, все пак първата поръчка по Амазон, като я спомена, е направена от българин, нали? От българин, да. Така е, тапте. И той е поел риск. Стигаме до онази прословута фраза, че пътят към ада е послан с най-добри намерения. Ако приемем, че дигитализацията ще ни заруби и е гаранция за нашето робство, не смятате ли, че тази дигитализация примамливо кара хората да вярват в нещо, което ще ги зароби? Провокация от моя страна. Тук ли сте? Айде бе, хора, никой, аз до сега говорих. Едно от нещата, които искам да кажа, става дигитализация, даже не мога да го произнеса, е, че онова, заради което отказах преди малко да бъда част от дигитализацията, когато си поръчвам тази вече очевидно дигитална храна и учи вкусно, а искам да ви кажа, че едно от най-съкровените желания на Бог се нарушава по този начин, а именно комуникацията човек с човек. Това е нещо, което не трябва да позволяваме, защото в момента, в който то доминира, дори тази комуникация между нас тук, между Бате Марин, Марин Танев, Стан, Жокер, Лора, всичко това ще бъде разрушено. Няма да е нужно. Просто Петър Филипов си включва лайв, в който ще влизат едни ботове, с които той ще говори и ще чува нещата, които иска да чува. Много е просто. А ние искаме живия контакт да остане във времето. Причината, заради която се направих на интересен и не пожелах да си поръчам чрез новите устройства компютърни храна, защото исках да кажа с кво искам да ми бъде това, с кво искам да ми бъде онова, без лед искам да ми е колата, неща, които ги няма реално в това меню, което ни дават да избираме. Живия контакт, проблем е, ако нарушиме тази съкровенна божествена връзка човек с човека. Добре, но така или иначе, хора, живеем в свят, в който ако горивото струва, да речеме, 1,50 за всички останали, ти ако пазаруваш карта, за теб ще е 1,42. И ти задължително ще ползваш картата си, разбира. Не е ясно. Не е ясно. Може би. Може би съм си напълнил мазето с туби бензин. Добре. Ама Пепи, изобщо няма да можеш да си купиш. Тук как е? Домино пица няма кеш. Там, където съм на работа, дето работа в института, няма кеш. Какво ще направи? Ти не можеш. Добре. Да дадем възможност на Марин, който дойде при нас. Марине,
дигитализацията е свобода или робство за теб? Благодаря, здравейте, много ми е драго да се включа при вас, както винаги. Дигитализацията има два полюса. Минус. Има минус и плюс. Плюсът, че ни помага в медицината, в обучението, в всяка една насока. А минусът е, че ще ни поведе като овце, да речем, за тия, за всемогъщите. Добре, това е твоето мнение. Кито, да. Здравей, добре дошла при нас. Какво мислиш, дигитализацията е свобода или робство? Здравейте, ще ви отговоря какво мисля с няколко думи. Едно куче на веришка може ли да ходи където иска? Не. Тоест, то не е свободно. А какво е казал Бог? Искай и ще ти се даде. Къде е тогава свободата? И кой стои зад тази дигитализация? Кой стои зад тези модули, зад тези управления, компютърни и така нататък? Тук като ще ставаме и всички следователи, ще се следим. По-добре, не знам, смешно е, но и жалко. Имаме още една заявка за прозорец, някой от вас ще отстъпи ли, хора? Да, ще излезна, само да кажем. Добро, лека вече, разтребам. Кито, а ти как се представяш света, смисъл по-добър, с 8 милиарда? Няма да е по-добър, нещата стават по-зле и да много да ни помага, молете се. Представяш се, хора. 8 милиарда и половина кучета, скитащи и ходящи навсякъде в пълен хаос и анархия и да правят каквото си искат. Така ли си го представяш? Това е много хубав въпрос. Това е другия момент, хора. Говоря, слезе. Защото, само извинявам се, защото, например, в Китай, ако видите какво става, там как се управляват милиард и половина, еми това е начин на хора. Друг начин няма. Добре, вижте, Павлин ни пише долу, дайте дефиниция за свобода. Лора, искаш да кажеш нещо, слушаме те. Ами забравих ти мисълта, нищо, после ще казвам нещо. Лора, ти никога не забравяш мисълта си, Лора. Да, искам да я кажа. Исках да кажа на Кито, че тя е права, обаче това нещо, което става, ако тя говори за Бог, да не се отклонявам, значи това също е с... Нали, то трябва да се случи. Нали ме разбирате какво искам да кажа? То върви по естествения си ход и даже не зависи всичко от хората. Нали, в смисъл, то ще се случи. Ние вече сме напуснали една ера и сега сме в ерата на Водолея в началото й. Така че трябва да видим къде са, както София разказа за матрицата, къде са пукнатините, които можем ние да се възползваме и да извлечем полза от това. Нямаме просто нямаме голям избор. Така е, Лори. Обаче, за да намерим пукнатините, ние трябва да започнем да я ползваме, за да видим къде се пропуква. Но в момента. Ние в момента я ползваме. И Стан каза много добре. Ари добър пример с Китай. Аз не мога да си представя 1,5 милиарда, как могат на хартиен носител с тази бюрокращина да бъдат обслужени дали финансово, дали здравословно и така нататък. Просто пълен кошмар. Само ще кажа един прост пример. Ако не е дигитализацията, утре половината София няма да отиде на време на работа. Така е. Аз съм съгласен. Обоснови се, моля те. Абсолютно всички, светофари, метофари, абсолютно всичко работи с компютри. Така. Контрол на трафика, абсолютно всичко. И при положение, че имаме контрол на трафика, има такива задръствания, представи си контрола, една сутрин го няма. Тоест, веднага искам да ти кажа тук нещо. Поради проста причина, че дълго време се занимавах с автогардиране и знаех абсолютно цялата математика на светофарите в София и до ден днешен смятам, че някой от недокоснати ги знам, ще ти кажа. Почти всяка седмица се променя тайминга на светофарите в София с една единствена задна мисъл. Да седиме по светофарите, да хабиме гориво, да се изнервиме на максимум и накрая се пребереме и затова, че жена ни е стиснала паста зъби по средата, да я намушкаме 27 пъти в корема. Да ви обясня. Добре. Ето, веднага ще ви кажа един жив пример. Веднага ще ви го кажа. Дигитализацията в ето тези мръсни играчки, които са в ръката ми, цигарите. Не знам дали си спомняте, че наскоро, съвсем наскоро, преди по-малко от 4 години, излезе
дигитализацията при цигарите, именно така наречените айкозове, глота и млота и така нататък. Тогава реших, че за да пази хората около мене, аз ще пуша айкос, за да мога да не димя на никого около себе си, на кучетата ми и така нататък. Преди да пуша айкос, пуших по една кутия, максимум кутия и половина на седмица. След като преключих с айкос, защото не ми харесва като цяло, дига ми кръвното и така нататък и така нататък, в момента изпушвам по кутия, кутия и половина на ден. Айде сега, вие ми кажете, дигитализацията дори в тази промишленост, робство или свобода е? Да, свобода е за едните, които не декларират какво точно слагат в тютюневите си изделия, и робство за нас, които не мога да разберем откъде ни е дошло. Благодаря ви. Сега искам да прочета само един от коментарите, да цитирам тук мистер Грей. Благодаря ти за коментарите, Грей, който пише, че ако в Япония няма 3 минути интернет, Япония ще се превърне в Перник. Абсолютно съм съгласен с него. Примера, който дадохте за Китай, между другото, за това, че Китай е силно организирана държава за този 1,5 милиарда чрез дигитализацията. Всички знаем, че, Китай, за Китай се носи славата също, че е първият дигитален концлагер в света. Какво мислите по този въпрос? Добре, какъв е факта тогава? Коя е икономическата сила в света? Плюс или минус? Китай. Значи това води до просперитет или по-добро развиване, или по-бързо развиване. Или напредваш, или гледаш отстрани и пляскаш. Тоест, аз не виждам защо българите трябва да ги е страх. При нас ако спре тока и дали ще стане Перник, ние в хаоса се оправяме. Така, те, че нас няма какво да напредснят. Сега няколко пъти. Ето, един сняк ни спря тока и вчера пак беше спрян тока. Без дигитализация. Да, без да имаме дигитализация. Добре де, но говориме за социален експеримент, който се провежда и продължава да се провежда в Китай. Новия социален експеримент именно за социалния минимален доход. Или плана 2030, не знам дали знаете, 2030 година, когато много хора от нас няма да имат имущество, но ще бъдат щастливи. Ще ни се осигурява. Това е друга тема. Да, това е друга тема, навлизаме в друга тема, но не пречи да я подхвърлиме само. Ще ни се осигурява. Ей, здравей, юнак, как си ти? Ей! В Китай прослойката и обществото е разделено на много рязки граници. Това е съвсем друга тема. Дигитализацията явно им помага да измъкне тази част, която се влачи като черви отзад, за да може да изнесе всички. Ако я няма, те никога няма да бъдат страната, която са в момента. Понеже Павлин ни зададе въпроса да дадем дефиниция за свободата. Много ви моля всеки един от вас да каже, какво представлява свободата, ако говорим за робство? Там, след това имаш един... Здравей, младежо! Нашата хокейна надежда на България. В момента е при нас. Хокейната надежда на България, чуш? Между другото, искам да ви споделя нещо много важно. Нещо, което трябва да разбереме. Всъщност, за да има пълна дигитализация, трябва да има и пълна дисциплина. Не го забравяйте това нещо. Мисля, че има народи, които не са готови на пълната дигитализация, защото дисциплина сред тях не може да съществува все още. Замислете се, кои бяха онези държави, които бяха добре дигитализирани в днешна дата. Именно Индия, дисциплинираните държави. Индия всичко останало. И веднага бих върнал на, любимия ни мистер Грей. Ами, нека да пробва да дигитализира Перник. Смятам, че никога няма да мога да го превърне в Япония. Нещо за... Добра препратка беше. Нема говорите за Перник, е. Това беше добра препратка. Добре, нека дадем дефиниция за свобода, хора. Ако говорим за робство, какво означава да сме свободни и какво означава да сме в робство? Или поне за нас, за географска територия България, понятието свобода не представлява ли свободия вместо дисциплина? И свобода означава ли това, че ти не трябва да се съобразяваш със свободата на другите? За какво говорим? За мен свободата е едно нещо много важно.
Свободата е всеки може да прави каквото си пожелае, стига да не пречи на другия и да спазва нормите и етикета, приети от обществото. Това е свобода. Всичко друго е свободия. Да се знае с границите до къде може, така ли? Абсолютно, затова сме общество. Трябва да имаме някакви правила и някакви граници, които да спазваме. И всеки да има правото да прави каквото си пожелае. Стига да не нарушава тези правила и етични норми, които са приети от обществото. Ако искаме да бъдем цивилизовани. Между другото, още един пример за дигитализация мога да ви дам веднага. Вижте тази краставичка, виждате ли я? Кисела краставичка. Това е една кисела краставичка. Значи карам любимеца ми да яде кисели краставички. Той се прави на луд. Купувам му страхотни български кисели краставички. Той се прави на луд. Накрая видя в YouTube за някаква тъпа кисела краставичка в пликче, която струва 12 лева и я пожела. Ей, вие ми кажете, робство или свобода е цялата тази работа? Обяснете ми. Свобода за Самуил и робство за теб, Едия. Така бих отговорил аз. Свобода за Самуил и робство за теб. Стан, кажи ми, дай ми дефиниция за свобода и ние разграничаваме ли свободата и свободията, братко? Еми, той Жокера първи и тая вечер е на коментарите и много хубаво място е заел там, че е първи. Да, подобавам се, абсолютно. Просто да, докато не пречиш на другия. Докато не пречиш на другия и както Дон Еди каза, че не всички са подготвени за това нещо. Например, в Китай с този кредитен скор, кредит, social credit score, който е, нали, там си явно това нещо си работи, защото то кара хората да бъдат добри, да бъдат примерни, да не пресичат на червено, да ходят на училище редовно, да не закъсняват, да не пият алкохол, защото и това, което пиеш, влиза вътре като информация в този социален кредит. Така че, свобода или свободия? Да, свободията да си правим каквото си искаме, но това е свободата да не пречим на другите. Да, Лора, какво мислиш ти? Ами свободата, личната свобода свършва там, където започва свободата на другите. Точно така, правилно. Абсолютно съм съгласен с теб. За мен свободата е да имаш право на избор. Така е. За мен е това. Буч, ти си наред. Аз съм с двете ръце. Лора каза всичко точно ясно в едно изречение. Да. Свобода, щастие. Щастието е какво понятие. Кой с какво е щастлив? Един Бог знае. И какво го прави щастлив? Щастието е нещо много относително, за което всеки един от нас се бори. Бат Марине, какво мислиш ти? Дай ми дефиниция за свобода или свободия. Умеем ли ние да разграничаваме едното от другото? Само да се намаля телевизора секунда. Слушаме. Аз между другото много ми харесва прозореца и ми е приятно да вас слушам. И се получава, макар че съм 50 годишен и човек се учи докато е жив от мнение на хората. Всеки си има право според мен на свобода. Стига да не ми влиза, както каза Жокера, или поне аз те, да не ми влиза в личното пространство. Всеки си има право на избор, аз си имам право на избор, примерно. Не искам ти да ми влизаш в личното пространство. Аз няма ти преча и ти няма ми пречеш. Съгласен съм с тебе, не ти преча. Добре, благодарим ти, бат Марине. Дон Еди! Но ми е приятно, че ви слушам. Да, разбира се, на нас също. Продължавам и харесвам ми прозореца, продължавам да ви слушам. На нас също е чест да бъдеш срещу нас, сред нас. Добре дошъл. Дон Еди! Искам само да се изкажа последно. Кажи да. Кажи, Патма. Тот дед вика колегата Дон, и аз не мога да го кажа той нещо. Дон Еди. Дон, и аз не мога да го изкажа той нещо. Едуард му е името, Дон Еди е той. Ясно. Ами, за кирилица или за латиница в момента, аз съм съгласен, сега ще ме разберете за какво става въпрос. Защо се пишеш, Лора? Защо ще пишеш Дон? Защо ще пишеш Жокер? Защо ще пишеш сам? Що не ще пишеш сам на български? Жокер на български? Аз съм българин. Аз много съм против, как да ви кажа, английщината ли? Отивам на аптеката, фармацевт, фарма там, що не го пишеш аптека?
Знаеш ли защо, Бат Марине? Защото платформата, на която ние се намираме сега, не е българска. И затова ние много често ползваме латински наименования, всеки един от нас. Аз искам да съм българен, аз и обичам българщинто. Разбираш ли? Българите не са ли чат? Искам да отида и да прочита хляб на български, не на английски. Аз съм българен, разбирате ли ма? А то хлебарката не пише никъде на английски, приятелю. Аптека пише, примерно, понеже... Не, бе, примерно ти казваме, приятелю. Примерно, отивам в сервис, там на някакъв... Пиши го сервис, Иван. И злото, аз търсих швепс, ама намерих кока-кола. Какво да направя? Ето е, примерно аз надявам се, че ме разбирате какво искам да кажа. Обичам български. Искам да ми на български, искам да ми българско, искам да, да ми на българско да ми пише. Хубаво да има и силна патриотка. Благодарим. И ма пита, ма пита, ми говори на английски, що трябва да ти говоря аз на английски, бе, що не се мъчиш да говориш на български, той ми много ма боли. Веднага ще ти кажа, Бат Марине, мога ли да те питам само нещо? По твоята логика, искаме да ни е българско, всичко да ни е българско, да ни е патриотично, да сме за България. Еми тогава, по твоята логика, ако всички българи се напишем патриотът, как ще се различаваме един от друг? Е, ама, надявам се, че ме разбра, кое искам да кажа. Аз... Шегувам се просто, затова съм се написал, Жокер, не знам дали знаеш, моят образ е такъв, аз винаги съм малко провокативен, една такава личност. Ще ме опознаеш с времето. Много данна. Аз те следя много данна. А, и... той те познава, Жокер. Той не ме познава, защото няма със сити. Ако му кажа друго име със сити, защото съм си преобразил. Там, Бат Марисон. Той един път се заяде с мене, що съм с диалекта ми, ама няма значение. Това са някакви стари, това са стари спомени, искам да продължа. Явно си минал в градината, когато съм чистил от листата и е останало едно гребленце и си настъпил точно него. Това са стари престъпки ваши. Стига ви, моля се. Моля ви се. Няма да се стъпим сега. Да сме живи и здрави сам. Кажи, Лора, кажи. Ами, днес имам да си купя уха, естествена. И питам колко струва и продавача ми казва 40. При което аз питам някакъв от скандал, защо ми говори на руски. Той е украинец. Той явно е мислил за украинка, не знам, обаче това беше супер възмутително. Откъде е напред си говори на руски? Тук сме в България, нямаме руски тук. Така е, така е. Стигнахме до Дон Еди с писалата краставица. Твоя хубостник Дон Еди, който търси свобода от тебе, а тебе те заробява. И те заробва. Неговата свобода означава ли твоето робство, братко? Това искам да питам. Ами, не мисля, да, че дефиницията... Мисля, че дефиницията за робство и свобода не се размива тук, защото това, което предстои за младото поколение, е съвсем различно от това, което е видяло поколението на Бат Марин. Все пак той вече е роб в собствената си кожа, след като споменава така тежко 50 годишните си лета. Нали, искам да знаеш, Бат Марин, че живота пред теб предстои, или иначе казано, без значение дали ще говорим на български, на английски или на какъвто и да е език, важно е да се уважаваме и да цениме мнението си. И една предпратка имам към тебе. Познавам много хора в TikTok, които пишат имената си на български или понякога, или понякога на шльоковица. Но ще ти кажа така, предпочитам, наистина предпочитам хора, които пишат името си както те пожелаят, но говорят така, както останалите биха искали. Или иначе казано, използват български език не като туалетна хартия или носна кърпа, а като папир, върху който се пише история славяно-българска. Благодаря ти. Добър вечер на всички, които са дошли. Влади, какво мислиш ти? Дай ми дефиниция за свобода и свободия. Умеем ли ние в България да разграничаваме едното от другото? Здравейте. Радвам се, че ми дарахте думата. Всички тук обобщихте много ясно за свободата. Разграничихте свободата от свободията. Аз ще кажа така. Аз искам да имам възможност да се изразявам и моето изразяване да не пречи на другите. Тук, ако имам свободата да изразя мнението си, това да не рефлектира злонамерено над останалите, значи
е постигнато целта и се чувствам свободен. Ако това провокира някого към някаква агресия, следователно това е като нападение, конфликт, разминаване и може да се стигне до някакво робство. Един от двамата при конфликт, един от двамата се спече. Така, относно дигитализацията и робството, искам да дам пример. С Редодон Еди много хубаво показват до сега как различни артикули се дигитализират. Аз искам да дам пример, който в момента ми е актуален, защото искам да си взема примерно електрически автомобил. Но имам съмнението все още, че този електрически автомобил ще ми даде свободата да не използвам двигател с вътрешно горение, да съм по бензиностанцията за нафта, но дали няма да ме ограничи от просто технологията ни е до тук, че той има рейндж определен. Казвам го сега с последно, което гледах, 400 км. Аз искам да отида на 401 км. И това ще ми ограничи моята свобода. Аз ще трябва да се наглася на други порядки, да презаредя, да се наглася моята свобода на новите свободи. Да, Донеди, разбира се, прекъсни ме. Няма проблем. Така да не забравяме, че желанието ти да опазиш околната среда с електрически автомобил, да си спестиш от синя зона и някои данъци, биха могли да поставят природата под съвсем различна, най-точно казано, съвсем различна перспектива от тук нататък, защото никой не знае как тези литиево-ионни батерии след това се изхвърлят, къде точно се изхвърлят, как се добиват и как се произвеждат и на цената, на каква опасност за природата. Да. Не го забравяйте това. Да, и той донеди тук ще отговори на един въпрос в началото, той дори нали, включи се по-късно. Каква е цената и знаем ли пълната истина и докъде може да доведе. Накратко, дали ние знаем реалната причина за въвеждането на тази дигитализация. Аз така те разбрах, Донайди. Да. И отново да кажа, че моята свобода, ако допринася за обществото, това е добре. Моята свободия да я разгранича може да ме доведе до конфликт за хората около мен. Не съм прав. Нали? Добре. С какво на вас всички дигитализацията до в момента е навредила? Веднага казвам, забъркаме с TikTok. Що искаш обезщетение да ти плащаме? Моля, Лори? Единствената вреда е, че ме вкара в TikTok. Е, това е. Но пак казвам, това не е виновна дигитализацията, а съм виновен аз. Но това е въпрос на избор, което трябва да уважаваш. И именно това казвам. Това е единственото, което ми нанесе щета, че влязох в TikTok. Това е. Пак в Северна Корея и това нямат право хората, даже и коли да и най-малкото, което е това време, което загубих тук тези 2 часа, примерно, които прекарах сега, да си говорим тези теми и да обясняваме за или против, или кой какво, или кой е по-по-най, както казва Бата Енчо, можеш да отворя примерно това виртуално приложение и да прочета за батериите и да знаем за вредата. Да, за вредата. Можеш и да отидеш да почистиш джета, например, да го приготвиш за следващия сезон. Да го напълна с бензин и да не ми пука за озоновия слой. Да, абсолютно. Мили приятели, понеже аз съм напълно дигитализиран от любовта, която изпитвам, а тя е моя покровител и аз не е роб. Пожелаваме ви всичко добро, защото продължаваме с нашият шопинг без никакви кредитни карти, само кеш пара. Ако някой решил да ме обира, мога ви кажа и в кой мол съм. Всичко добро ви желая, обичам ви. Привет, Еди! Здрав да си, Еди! Здрав да си! Ти и близките ти. Хубаво да се изкарате време в Една. Благодариме ти, за това, че сте отби при нас. Хора, насочваме се към приключване, защото това време загубено тук можехме да го отделим да прочетем книга. Така че ваши финални думи за дигитализацията или против, и въобще какво ни дава тя, какво ни отнема, или както Влади каза,
ако получа аз свободата да не се радя на бензиностанциите за опашки, а няма ли да ме ограничи тези 400 килограма? Километра, извинявайте. Така че финални думички и приключвам. Пак казвам, за мен дигитализацията е необходимост. Тук няма втора гледна точка, за или против. Тя е нужна. За да се развиваме и вървим напред, просто трябва да я приемем. И трябва да бъдем разумни хора, да не си позволяваме дигитализацията да управлява нас, а ние нея. Това е. Интересно. Стан! Няма, водя се аз от Жокера. Той е първи, аз по него. Еми да, аз съм за... Може да направим и един друг лайв за позитивните и отрицателните, но то пак ще е същото, да се въртим около едни и същи неща, но аз съм за. Лора? Еми аз по принцип съм за и подкрепям Жокера. Значи хора, мислете, разсъждавайте, преценявайте и газ, използване на дигитализацията за разумни и хубави неща и да се използва просто, не тя нас да ни командва. Буч, ако ти задам въпроса за или против, ще бъде глупаво, така че кажи ни много те моля какво мислиш. Дано не разочаровам много хора с това, че кажа, ако нещо ве е страх, няма страшно, главичката вече е минала, отдавна. Това беше добро. Това беше добро. Батмарине, за или против, приключваме с лайфа. Буч, направо ме разби. Ами, аз от коментара, което слушам, и аз съм малко старото поколение, закачам старото, да не кажам старото. Не си стар, ние сме на генерация, сме с теб една и съща генерация, няма да се излагаш сега. Давай. Ами, съгласен съм с вашето мнение, но ми беше приятно да слушам. Уча се, макар че не съм много компетентен в темата. Мъча се да се уча. Дано да не съм обидел с някой с моето мнение. Не, не си обидел никого, ти си изказа. Бъдете живи и здрави. И това е. Съгласен съм, трябва да се приемат някои работи. Колко да ни приятно. Батмарине, може би липсата на информация така да се чувстваш. Да, липсата на информация. Ние засекнахме и този въпрос, между другото. Не, съгласен съм с вас. За това слушам, ако сте ме забелязали. Много рядко се изказвам и мисля, че някой, не мисля, че и некомпетентно се изказвам, но затова, нали, човек е, се учи докато е жив. Затова ми е приятно. Батмарина, аз ще го кажа така. Ние ако учим теб, ти си човекът, който ни връща в реалността да осъзнаваме, че не всичко е дигитализация. Има много по-важни неща да бъдем хора. Ето си, аз съм и трябва да има хора като теб. Да, баланс е важен. Някои коментари ми харесват от всички, някои не ми харесват. Уча се. Както виждате, само слушам и наблюдавам. Ако не ми е приятно, ще ли да седя тук, според това? Да. Между другото се занимавам... Грече, стига. Между другото се занимавам... Как да ви кажа, малко ще ме натоваря с моите мнения, ама... Занимавам се с много деца, треньор съм. Приятно ми да работя с малки деца. Какво ги учиш? Адмирация. Адмирация, Батмарина. На какво ги учиш, Батмарина? Ми треньор по бокс съм. Треньор по бокс? Вау! Да. Браво, Батмарин, браво. Браво, здрав да си. Завършил съм на стари години, не сега треньорски курсове. Малко ми беше, много трудно ми беше да ви кажа честно и откровенно. Не е лошо да си водите тренировките един път седмицата в парламента. След 10 години искам да те видя някъде на някаква стълбичка по международната сцена. Браво, с твой състезател. Между другото, аз имам успех и в Силистра съм, имам и шампиони, национални състезатели. Само се заглуши, много те моля. Да ти раз... Сега, довърши си, Батмарина. Между другото, нашия малък град имам и национален състезател, шампиони направих за кратко време от 3-4 години. Браво, браво, адмирации. И браво. Много съм щастлив, много се гордея и както искате да ме разберете, абе, ми харесва да се фукам с той, което правя. Че си почитания. Поздравления. На мене ми харесва как се фукаш, Батмарине, продължавай да го правиш. Да. Браво.
Мъча само ми много трудно да знаеш. Много... Знам, разбирам те, знам. Знам много... за какво става на въпрос. Лични... И помагат ми приятели, но и много лични средства от семейството. Да. Знам за какво става на въпрос. Адмирации за това, което правиш. Достойно е. Марине, само няма да се предам, докато съм жив, че има Бог с Филистра. Няма да се предам. Ще дерзая. Браво, брат Марине, браво. Брав. Бъдете благословени и живи здрави да сте. Жив и здрав, бат Марина е за нас без и чест да бъде сред нас. Бай точно! Добре. И едно сам да довърша. Слушаме. Може ли? Да. Подсказаха ми. Какво? По-добре децата в залите, отколкото пред компютрите. О, определено! О, да. Аз съм браво, бат Марина! Браво! Браво! Ние там все пак, всички ние там сме израснали. Добър вечер, Авенджер. Айде, чао ви, бъдете живи и здрави. Чао, чао, жив и здрав. Адмирации и здрав да си бъдете. Ще ти дадем възможност да говориш и чакай си реда. Бай Тошо, ти си наред. Ами, накратко против дигитализация, но от този източник. Против този източник. Ако трябва да се водя по Буч, какво каза, главичката може да е минала, ама ние не сме забременяли още. Време да избягаме и да си търсиме друг да ни вкара дигитализацията, а не Клаус Шваб, защото му е много болен от разни венерически болести. Така се казва. Разбирам. Не носи учението на Исуса Христа. Нико, задръж малко, много те можеш да дойде редът. Как може да говори за Бог? Кажете ми вие. Добре, Айдън, ти си наред. Добър вечер, здравейте, аз съм много кратък. Особено ми говори за това Красимир, който и ден и нощ се дрогира, за да стои по... Нико, ще спреш ли да се включваш без да сме ти казали или ще те свалиме? Много те моля. Не съм свалял никого до сега. Давайте да бъдем цивилизовани. Айдън, здрасти, добре дошъл при нас. Здравейте, добра вечер на всички. Хубав лайв беше наистина. Ами аз по принцип, всеки знае, тук в лайфа, може би почти всички, аз Джокера не си го обичам, ама тая вечер наистина много добре се изказа, за което му благодаря, нали? Направи много хубаво изказване, харесва ме. За пръв път го харесвам. Както и да е, приемам това всичко, което каза Джокера, на 100% за правилно, но тук в лайфа нещо много ме впечатли тая вечер. Бат Марин ли беше преди малко тук? Да, боксера. Да, боксера. Никой не му фърли една розичка, той беше... Един български патриот, аз нямах, че не му фърлих, това ми стана много чудно. Желая ви приятна и лека вечер на всички, да сте живи и здрави, наистина, че лайфа беше много интересен и хубав. Лека вечер на всички. Айдън, благодаря ти. Благодаря лека вечер, Айдън. Нико, ти си наред сега, слушаме те. Нико. Нико, здрасти и добре дошъл при нас. Слушаме те сега. За какво ти излага? Кога ти го попита дали взима дрога? Кристимира ли? Ами аз не го попитах дали. Аз го питах как седи 24-7. Пак, объркал нещо. Аз предлагам да го свалим. Здравей, Мария, добре дошла при нас към края на нашия лайв. О, здравейте. За дигитализация ли си говорите? Аз съм за. Говорим си дигитализацията, свобода или робство, това е темата. Свобода, абсолютно. Не мога, абсолютно да си представя, не мога да си представя света вече без компютър, телефон и интернет. Добре. Браво. Еми не браво. Мога да си представя света вече такъв, защото най-малкото аз и в моята професия непрекъснато използвам интернет. На мен това ми е връзката с всичките колеги. Ако ми трябва нещо да се информирам или да науча новости в медицината, това е моето място, където влизам и се чете на всякакви езици с Google Translate, естествено, защото аз не знам нищо като език на този етап, но не мога да си представя просто, че няма да имам информация. Относно парите по картите, също не мисля, че някой е тръгнал да ни обира, като станат само виртуални парите, да стават, в крайна сметка, какво толкова ще стане. Просто няма да имаме пари кеш в нас. Ще ползваме карти и това е. Ето сега нещо по-различно ли? Представете си, утре сутринта банката не работи, какво? Два дни имаме кеш и всичко свършва. Да. Така да. Че, разликата няма всички да милиони микроби. Много си прав, Жокер, защото на мен това ми се случи. преди половин година банката буквално наистина бяха дали задна за около някъде 16 часа. И буквално хората, които нямаха кеш в тях, буквално
бяха пообяснели. Бяха счупили страницата на банката от псуване и викане. Явно телефон... и ти си към ОББ. Не, не, ДСК бяха блокирали. ДСК, да. Значи сме имали сходни проблеми. Ещо след мимито само. И нищо не работеше. Смисъл, нито онлайн банкирането, нито можеше с карта да си платиш, защото не им работеха и терминали. Нищо, всичко беше... беше абсолютно същата работа и при мене беше. Да, много е неприятно, но в крайна сметка не умряхме. Но ти си прав, нали, че ако е 2-3 дни, вече нали ще настъпи паника у хората, защото ако нямаш наистина никакви пари кеш в тебе... Именно, защото много хора казват, че като са им виртуални парите, няма проблем да може да му ги откраднат, да му ги спрат по всеко едно време, ама също важи и за банката, утре слага ключа и приключваш. Да, и това го има, и ти си прав, но не вярвам, че чак до там би се стигнал, освен ако не решат да починат голяма маса хора. Е, не, това просто го дам като пример, то няма как да стане, все пак. Това е тук вече инсинуациите на хората, които целят това да не навлезе. И да останат масово хората заблудени. Защото най-големият страх на хората идва от какво? От незнанието. От незнанието. Правилно. Ами аз затова казвам, нали, че не мога вече да си представя света без информация и без интернет, защото всъщност нашите знания вече не се трупат само от написаната книга, трупат се и от, от този дигитален свят. И там как да го наричам. Абсолютно. Абсолютно, точно така е, защото е сега, примерно ти, както каза, работиш в сферата на медицината, ти в момента можеш да провериш от твой колега информацията, примерно в Бразилия, и то можеш да провериш веднага на минутата. Да. Което е жизнено важно. Да, и ти абсолютно. Да сега да ме попиташ нещо и да имаш нещо, което не разбираш, просто трябва да ми кажеш какво е, аз го намирам, прочитам го и ти го обяснявам на нормален език. Именно, точно е това, е това казвам. Много е важно у хората как ще постъпат и как ще го възприемат и как ще използват тази дигитализация. Да, това да. Е. Добре. Бучи искаше да се включи след Мария, след това давам възможност на Ема, ако се лъжи. Да се обърна към Бай, точно една препрачица бърза. Друже, вероятността теб да те приберат и да те арестуват за притежание на кокаин, отколкото мен е много по-голяма. Поради простата причина, че картата си аз я ползвам само да режа салам, а не са знай при теб коя стотачка ще попадне, може би от коцето вчера, където си пълнил нослето, тъй че предпочитам да не нося тия буклуци с джубовите си повече. Аз не взимам наркотици. Той не взима, да. Знам, но може да взимаме нещо от някой, който вчера си е пълнил нослето в твоето джубле. Да, и си много прав и за това. Не. Да. Много интересен пример да прави Буч. Благодаря ти. Емо, ако не се лъжа, Avengers. Здравейте. Здрасти, добре. Аз. Драго ми е да ви видя. Как си, Буч? Благодаря, добре. Сега се включвам и слушам лайфа. За мен, аз, понеже съм в тази сфера, ми е работата, сме да ви кажа, че от една страна подкрепя Мария, от друга не. Защото това се превърна в чисто робство дигитализацията. Поради простата причина, че вече всичко стана зависимо от дигитализацията. Всичко е дигитално. Ми по-големи роби от това, здраве му кажи, така държиш всичко под контрол. Добре, да, мисля, че дигитализацията ти улеснява доста на теб живота. Представи си ти един ден без дигитализацията. Здравейте, как сме живели преди? Здрасти, значи и тази теза, аз не мога да бъда съгласен с тази теза, значи вие предлагате вместо да вървим напред да тръгнем назад? Не, не говоря на... Въпросът е с кой да вървим напред? Той е дигитализацията, все едно да говориш за секса. Не, може ти харесва сега стоя, ама знаеш ли го после какво ще се окаже? Не може с първия да тръгнеш. Пак казвам, но ако си сложил презерватив, няма какво да се окаже. Затова е много важно как ще използваме. Ама не виждам никакъв презерватив аз тук в случая. Е, презервативи сме ние хората. И интелекта ни. Малко тъничък ми се струва за сега. Тъничък, дебеличък, кой както може и какви са му възможности. За едни ще е тъничък, за други дебеличък. Добре, да дадем възможност на Емо да се доизкаже. Емо, ние затова сме заглавили днешната ни среща. Дигитализацията, свобода или робство е за теб? Аз и казах, с това започнах даже моето изказване. За момента всичко за мен е 50 на 50. От една страна свобода, от друга си е чисто робство. Сега, пак казвам, станахме много зависими от интернет и от мобилните си устройства.
вече тази човещина, която беше навън, детството, което имаше, игрите навън, скачане, да видиш децата по детските площадки, ги няма. Да, те пък са там, но забили глави в телефоните, играят поредната си игричка на телефона и така нататък. Което, извинявайте, ама са, не че аз съм 20 кила с финно тяло, нали, 120 съм с финно тяло, ама така е думата. Децата, затлъстяването в подрастващите е страшно голям проблем на населението, особено в България, поради проста причина, че те нямат физическата активност. Да, те имат някакви часове по физическо в училище, но спират до там. 5 човека играят, нали, ходят на фитнес, останалите 20 не ги търси никъде. Ама ето тук пак аз ще кажа, тук пак е строго индивидуално до човека. Абсолютно. Ама той има и родители за децата, къде защото да ги насърват. Защото технологията от плюс винаги може да видиш къде е детето ти, като не си с него. Да, децата с телефоните казах, на площадките, на но това дете е взело телефон от своя родител. Затова казах, че е 50 на 50. Именно, тук е много зависи, строго индивидуално е за всеки индивид. И това казвам, това е нож с две остриета. Аз съм за дигитализацията, защото това е единствения начин, по който може да вървим напред. Отречеме ли това, ние тръгваме назад, в една обратна посока. Ми, не е точно така. Не е точно така. Значи ти не си семейен човек. Имаш ли деца? Аз ли? Да. Имам около 900. Аз и аз имам около сетата, само че 900 милиона, даже по един път някога ги... Не, 900 ги толкова обучавам. Окей. Okay. То е учителемката. А как ги обучаваш? Моля? А как ги обучаваш? Това казах, моята работа е свързана с информационните технологии. Това работя. Затова имам пряко наблюдение. Моя съвет към теб е да се свържеш с нашия треньор по бокс. Мисля, че може да ти помогне да се чувстваш по-добре здравословно. Така ще работиш, може би, и по-добре ментално. Дигитализацията за. Въпросът е кой как работи с децата си. Всичко идва от семейството, не от дигитализацията. Буч, аз не се оплаквам за работата с децата си, напротив. Да, аз не казах такова нещо. Все пак и учителите в училище. Не казва, че това, което виждаш в момента, което виждаш и даде за пример с децата и затлъстяването, да, това не е поради дигитализацията, а това е поради неграмотността и опростачването на нацията чрез дигитализацията. Браво! Добре. При нас е изцвет 5. И ако има разумен човек, приятно да каже къде е дигитализацията, кое е реалното и кое е цифровото, да се обясни, мисля, че нещата ще стоят по друг начин. Но пак тук идваме до грамотността и затова казвам, че е нож с две остриета. При нас е и свет 5, ако не се лъжа така, да се представиш за първи път тук. Здрасти, добре дошъл. Светлин се казвам, в София живея. Светлин, здрасти. Може ли номер на лична карта, Светлю? Шегувам се. Шегувам се. Може, няма проблеми. Няма какво да направите с нея. Добре, говорим си за дигитализацията, свобода или робство за теб, Светлин? За мен, може би, е свобода, защото улеснява хората до някаква степен да си, по принцип казвам като обикновен човек, да си плащат сметки, електронното правителство, което иска да го направят и така натам. Но за децата, дистанционното обучение, което се проведе по време на пандемията, мисля, че не им подейства много добре на... Поне на тези до 8 клас, говоря, не им подейства много добре на психиката, понеже имам две деца, едното 7 клас, другото сега на 20 години. И това е моето мнение. Да, но пак казвам, тук не е виновна дигитализацията. Кой тук пак е виновен човека, който разпореди това обучение? Е, това никой не знае. Това казвам, а дигитализацията е в помощ. Да, тя е в помощ. Да, с електронните бележници и дневници за училищата говорим. И с всичко, и с образованието, и домашните, да, писането. Тук само, че идва другия проблем. Кой ненормалник разпореди нещо такова? И пак казвам, това е нож с две остриета. Трябва да мислим много, защото ни се дава една много голяма възможност, която мога да надскочим дори най-беглите си представи за нещо грандиозно, което може да сътворим за тези след нас.
Аз мога но да пак кажа, казвам, от нас зависи. Аз мога да кажа, че нашата кръгла маса тази вечер сме много под нещата, които се случват на високо равнище и ние просто си коментираме някакви работи, но тези неща са предвидени може би много отдавна. Не съм конспиратор. Аз съм възпитаван по малко по-различен начин. Единственият, който над мен е, това е Господ. Отсалото да. Отскоро всичко друго си решавам аз. Между другото, днеска за първи път ми е първия лайф и... Добре дошъл в мрежата! Добре дошъл! И се радвам, че разговарям с интелигентни хора. Добре дошъл при нас. Мерси, наслади се на тези звездни мигове, че нямаш представа какво те чака. Жокер, девица, девица, жокер, девица. Просто аз... нямаш представа какво те чака и ти давам един хубав съвет. Бий хикса, три иконката и не се занимавай с глупости. Аз добре, за сега следвам Ему и след него вярвам, че той с добри хора се среща, така че няма след шанс да... Присъстващите... Последвай всички, тук са готини хора и Петър може много да научиш. Той пуска винаги, прави такива готини лайвчета. Петър, да, последвал съм го него. Жокер... Абе, сега аз съм малко противоречива личност. Представя аз малко Жокера, той е малко, да, с две острията. Да не те не последвам или да те последвам? Да не го настъпи човек. Не знам, да не стане да не ме разбереш правилно, може да останеш малко шокиран понякога. Това беше по-момента. Много уместно въвеждане от страна на Жокер към Светлин. Абсолютно, абсолютно се прикрепям и поддържам това, което Жокера ти каза. Не знаеш какво те чака. Но добре дошъл в мрежата. Радваме се, че си сред нас. Нико, здравей, добре дошъл при нас. Ти си наред сега. Ще кажеш ли дигитализацията? Ама колко пъти го качваш този Нико? Ами не знам, той подава заявка, човек, и аз го качвам тя. Ще говори ли нещо или го чори това? Това е типичният пример за бъговете на дигитализацията. Аз ти Нико, добре дошъл. Не на изявата, всеки ма надвиква и аз просто го изпушкам. Ти си Нико. Ти си наред. Кво викаш? Нали слушам от... Нали първо искам да почна от зелената енергия. Заглъхваш много, не те чуваме добре, Нико. Искам да започна от зелената енергия. До преди малко го слушам. Зелената енергия е най-голямата световна измама, която започна от американците. Сега аз цял живот живея в чужбина, нали? Аз избях от България 87. Темата е дигитализация, не зелената енергия. Електрически ти поли ще говорим утре. Първо почнах от зелената енергия и ще стигна до дигитализация. Да, ама трябва да сме по-лаконични, защото ние са към края, Нико, слушаме те, давай. Дигитализирай нещата, давай. Добре, дигитализацията е модерно робство, така наречено. Значи, дигитализацията добре, да се развиваме, както казвате, но всичко това да е 10% от реалния живот. Не да се отдадем изцяло на дигитализацията. Добре, Нико, моля да ти задам един въпрос. Според тебе в момента дигитализацията колко процента управлява от твоя живот? На мен не му управлява, защото аз съм старал за дигитализацията. Дори в момента те управлява, защото държиш телефона в ръцете си. Факта, че си тук при нас, говори за това, че управлява, Нико. Съгласен съм с теб. Аз държа телефона в ръцете си. Напълно съм съгласен с теб. И аз съм зависим от това, като всеки един човек е съгласен. А знаеш ли, примерно, че светофара, който ти казва кога да пресечеш, кога да завиеш наляво, той също е дигитализация? Да управляват централно. Да, но това е дигитализация. Да, знаеш и тази дигитализация колко ти улеснява живота и затова ти казвам, защото ти казваш, че трябва да е 10%. Аз в момента мисля, че надскача тези 10%, но както и да е. Със сигурност надскача тези 10%. И мисълта ми е, че дори в момента, което се опитваме да отречеме, то ни помага. И то реално ни помага без значение дали го осъзнаваме или не. Да, има някакви вреди. Най-малко това положение нанася ни вреди. Но въпросът е дали кой осъзнава кое е вредата и кое е ползата. Е, това е цялата работа. Хората, грамотността на хората. Във всяка децентрализирана система има централизация, която помага. Но това лошо етикетче, който някой е лепнал, новото робство. Напротив, трябва да има централизация в децентрализацията, защото ще стане пълен хаос.
Защото тези, аз съм на това мнение, тези, които не искат да приемат развитието, предлагам да почнем да си комуникираме с поща с гълъби и така, да видим за колко време ще се разберем. Аз знам едно нещо, което се просто Мария с нощта. Нико, не ще чуваш, ако може на микрофон, ще да говориш. Не те чуваме, Нико. Казвам, че с нощи бяхме на един лайф, Мария също беше. Аз знам едно нещо, което ще дойде, което за жалост, нали, хората, които са свикнали с дигиталния живот, свързано с Северен поток и потоците, които бяха взривени. Значи, готвим се ответен удар. Руснаците вече приключват с тяхния неутрален интернет, с китайците. На 10% са от завършка. Нито са зависими от Google, нито от Мета и така нататък. Ответният удар ще бъде взрухата на кабелите под морето на интернет. И това ще бъде най-скоро време. Не мислиш ли, че има сателити, които има сателитен интернет? Не мисля, че това ще е проблем кабелите под морето. Джокер, сателита не е толкова напреднал още. Моля? Всичко чрез кабели, не чрез сателит. Моля, абсолютно, дори в момента цифровият ти сигнал, който е 10 пъти по-бърз от кабелния, който ти твърдиш, е от сателит. Джокер, интересувай се, интернета минава от океана. Моля? Интернет кабелите минават под океана. Старлинк, говори ли ти нещо? Кое? Старлинк. Да. Какво ти говори Старлинк? Нищо не ми говори. Че това Старлинк... Да, също... говори ми, ама нищо не ми говори. Говори ти, но нищо не ти говори. Телепортирава се. Аз имам една доста любима реплика и един цитат от едно мое любиме предаване Сблъсък. В него гласеше така тази реплика. Дигнете вашия покрив, за да влезат звездите във вашия дом. Да. Чия тая реплика, бе, Жоки? От Сблъсък. Нико, и аз пак да ти кажа моето... Мой човек, ти току-що каза, че 10% от живота е кибер, пак 10% не е дигитализация. Са последно, 10% са дигитализация или не? 10% да, аз съм зад 10%. Ама, можеш ли? Добре, Нико. Значи най-необходимите неща трябва да са дигитализирани. Примерно, айде банката и така нататък. Ай, но доколкото банката... На мене банката не ми е необходима. Мене по-ми е важно лекарът да ми провери рецептата. Банката, колко ми е толкова важно? Извинявам се, че ви прекъсвам. А ви сега няма лекари, има търговски дружества вече, нали? Ти си запознат с това нещо. Не, казвам лекар, като чукне на компютъра, като знае какви лечения съм имал, може да ми изпише правилното лекарство за една минута. Извинявам се, може само за секунда. По твоята логика, ти сам мой да чукнеш компютъра да се изпишеш лекарство. Да, ти можеш, разбира се, прекъсвай. Слушаме те след. Вчера ми се случи пресен случай. Влизам в аптеката тук. Кварталната и всеки месец си купувам с бялата рецепта. Даже съм се качил на телефона лекарства за месеца. И този аптекар ми казва, вие, това вече 2 години пазарувам с тази рецепта, и той ми казва, от 16 или там, не знам от коя дата, вече не можете, трябва да се обадите на личен лекар, да си купите тези лекарства. И аз му казвам, личният лекар не ми е изписал тази рецепта, е кардиология. И аз трябва да ида до личния лекар да взема направление, да ида до кардиолога да ми изпише електронна рецепта. Разбирате ли? Всичко е свързано с... Светло, и кардиолога може да ти изпише електронна рецепта. Вече всички медици в България имат право да изписват електронни рецепти. Така. Но трябва да мина първо през личния лекар, да се реда там да взема направление, да ида до кардиолога да ми изпише електронна рецепта, аз му нямам телефон. Не си задължен. А как да си взема лекарство, което ми свършва? Добре, хора. Отиваш при този, който те преглеждал, и той ще ти качи електронна рецепта. Без направление. Да. Хора, насочваме се към приключване на нашия лайф, така че ви моля за ваши финални изречения и думички. И със сигурност изчерпваме тази тема. Важно е да обаче да я повдигаме, както тази, така и други теми, които ни вълнуват и ни касаят. Дигитализацията е факт от нашия живот. Няма как да го отречеме.
факта, че ние говорим тук от различни точки на света, в едни устройства и сме задълбали тук вече 2 часа, стоим на едно също място, говори там по себе си, че ние по един и друг начин вече имаме изградена зависимост към дигитализация. Така че, дали сме против нейното въвеждане, надали някой ни пита, или както казва Нико, 10%. Кой ни пита колко процента ни въвеждат? Тя или я има, или я няма. Малко бременна няма в това отношение. Има или бременна, или детствена. Това е. Да, финалното си думи, хора. Беше ми приятно на мене. И да ми беше приятно, бъдете здрави и пак казвам, цифровизация на макс и не гледайте с очите, гледайте с сърцата. Само тогава няма да влезем в матрицата. Точно. Да гледаме с сърцата. Стан, ти си? На Жокера давам думата. Дисната ръка на Жокера. Няма хора, гледайте да сте преди всичко хора, защото... Гледайте информацията да претърсвате 2 пъти, 3 пъти, проверявайте, не се доверявайте на всичко и не стойте много на тези телефони. Най-вече не стойте много на тези телефони и оставете тази работа за нас, вие не го правете това у дома си. Ао, колко сладко! Супер! Мерси за лайфа, с каквото лайфа ще... Много се радвам, че се запознахме. Лека вечер на всички. Светли, благодарим ти за това, че ти от времето си за нас. Лора, слушаме те. Бъдете осъзнати, мислите, анализирате и който ползва TikTok да каже, че е против дигитализацията, на мен лично ми е малко изключена. Приятно вечер на всички. Приятна седмица. Приятна лоша. Беше много здраво. Това беше добро. Беше много здраво, Лора, благодаря. Да. За кола го на място. Аз не я чух какво каза. Тя каза нещо много питал. Повтори го, Лора, моля те. Ами, който ползва TikTok, казва, че против дигитализацията е малко лицемерно. Така е. Това е двоен стандарт. Да. Буч, ти си наред. Приятели, не слушайте какво говорят, а гледайте какво правят. Обичайте се и уважавайте ближния си. Бъдете здрави. Благодарим ти, Буч. Мария, изпуши ли цигарата? Ти си наред. Браво, Буч. Самяно порубията ме пази перфектно. Аз си казах мнението. Пепи, аз съм за дигитализацията и не мога да се представя вече да живея без тази дигитализация. Казах ви преди малко защо, няма да се повтарям защо. Просто ние е необходима. Това е положението. Ако искаме да се развиваме и да вървиме напред, ние е необходима. Ако искаме да седиме бетон и тапаци, няма нужда да я ползваме. Факт. Добре. Емо, ти си наред, след това ще ви пусна малко музика, хора, преди да приключа. Емо, ти си наред. Окей, благодаря. Хора, всеки си има глава на раменете. Дали ще ползва дигитализацията или не, дали я признава или не, всеки един от вас преценява. Факт е, просто разсъждавайте и я ползвайте правилно. Не дейте злоупотребява с това нещо. И не дейте се предава прекомерно, навеждайки глава. Бъдете високо вдигната глава и винаги мислете преди да действате. Mm-hmm. Нико, ти си наред, слушаме те. Колкото и да сме скептични, аз вярвам, че доброто ще победи и си карам прословия мотор Макс на бензин и колата на нафта и това е. Добре, благодаря ти. Влади, може би искаш да кажеш финални думи, ние приключваме с лайфа, ще пусна музика сега. Да. Финално искам да кажа, че аз не желая да се върна към пергамента, както давах в началото. И ще се нагодя на съвремието и на бъдещето. Така че, моето желание е това да стане в полза на човечеството и на хората, които са близки. Така че, да се борим тази дигитализация да ни донесе повече позитиви, отколкото негативи. Благодаря и много хубав лайф. Много. Довиждане от мен. Ако може да посъда малко в лайфа. Светли, да. Слушаме те. Ще спра звука и ако може да посъда малко в лайфа. Да ви послушам. Да, разбира се. Ние приключваме, хора. Аз предлагам сега да заизслушаме заедно една красива музика. Не знам, за мен е красива. Вие ще кажете дали ви харесва. Което опускал, който чопли семки точно в заключението. Бе. Нико, ти ли си, бе, приятели? Аз не чопля семки, извинявай. А, добре, той съм мютна. Извинявай.
Не съм аз. Не, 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 не. Той самият на Adventures. Нямам зъби отпред. Adventures. Пепка, адмирации към теб. Благодаря ти за това, че ни изтърпя и днес. Здрав да си, приятели, обичайте. Бъдете здрави, да. Чао ви. Чао. Не знам дали ви хареса музиката, хора. Това беше от нас тази вечер. Митко, здрасти, ние приключваме лайфа. Просто пуснах музика за край. Супер беше. Жив и здрав, Пепка. Здрав, бъди. И до нови срещи. Благодаря ви на всички за това, че отделихте от вашето време. Надявам се музиката да ви е харесала, въпреки че не беше дигитална. Истинска беше. Много. Само едно да кажа. Слушаме те, Бат Маринен, слушаме те. И в крайна сметка всичко е 50 на 50. Да. Значи, дигитализацията може да ти помогне, може и да те съсипи. Вярно е. Във всяко едно отношение. Факте. Журналистиката може да ти помогне, журналистите могат да и съсипят. Приятел може да ти помогне, приятел ще съсипи. Всичко е 50 на 50. Бъдете живи и здрави. Абсолютно. И това е. Така е. Чао ви. Супер. Благодаря на всички за това, че отделихте от времето си, хора. До нови срещи от мен. Хубав вечер на всички. И на теб. Пепи, хубав вечер на теб. Митко, ще се засечем някъде по трасето. Хайде. Добре, айде.